Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодарим и Ти, че ни даваш тая възможност да се събираме в Твоето свято име. Ние вярваме, че Ти си тук преди ние да сме дошли. Чакаш ни, за да ни благословиш, за да ни простиш, за да ни цариш, да ни утешиш, да ни насърчиш и да ни спасиш. Господи, благодарим и Ти, тичаме при Тебе. Не Те виждаме, но знаеме, че си посред нас от опит. Знаеме, че си бил и ще бъдеш винаги посред нас. Опази ни до край. Помогни ни да опази вярата до край. За да можем да гледаме заедно с всички свети Твоята слава, която Ти е била дадена преди сътворението на света. Молиме Те, Господи, помилвай ни, помогни ни с пълна сериозност да четем Твоето Слово, да разсъждаваме, да възприемаме Твоите наставления, Твоите изобличения. Господи, за да не бъдеме забравливи слушатели, които да мамим сами и себе си, помогни ни да оправим живота си, за да живеем един живот угоден на Тебе, за Твоя слава и за наша радост. Молим и Ти сега за сестра Виолета и нейния съпруг. Помилвай ги, Господи, спаси ги, прости греховете им. Очисти ги от всяка наследствена обремененост. Очисти ги от всяка клетва, заклинание и магиосничество и други сатанински дела. Спаси живота им. Изцери телата им. Прости греховете им, спаси душите им. Слава да бъде на името Ти, помилвай ги, Господи. Молим Те и за другите, които са в тежко състояние. Молим Те за сина на тази сестра, която се обади преди малко. От Русе нейния син е катастрофирал с чупени ребра, чупен крак и е в болницата. Защити го, опази го и цари го, опази живота му. Амин. Господи, помилвай го, ако се е отклонил от вярата и от църквата, помилвай го. Върни го обратно при себе си. Молим Те за всички други, които са в отеснено състояние в този момент по болниците. Развържи ги, освободи ги и цари ги. Молим Те за Полина и цари колената, Господи. Смили се и за други брати и сестри, които са по болничните лега, по домовете, вдигни ги, изправи ги, изцери ги и помогни да се изправят. Моля Те, благослови брат Димчо и Гери, днес са и казали, че от днес я уволняват. Моля Те да не се притеснява, аз вярвам, че това е по Твоята воля. За да не си съсипа живота, а Ти си промислил предварително по-добра работа за нея, защото тя полагаше такива големи усилия, старания и накрая аз съм го опитал това. Ако не бех напуснал, ако не беха ме подгонили, нямаше да напусна. Но като ме подгониха, напуснах и затова сега стоя пред Теб жив и здрав. И затова Те моля. Пазия, благословия и цария и всички други, които хитро ги уволняват и ние знаеме защо, да не загубят наградата си, защото Ти си казал, че ако Тебе гониха, и нас ще гонят. Ако Тебе приемат, и нас ще ни приемат. Но знаеме, че не трябва за нищо да се безпокоим, защото Ти ще промислиш за всичко. Ти ще промислиш за утрешния ден. Молим Те да благословиш нашите роднини, нашите приятели, брати и сестри, които ни слушат по целия свят, там където са, помилвай ги, благослови ги и цари ги. Господи, сега Те молиме, ръководи ни, Душе Святи, Ти ръководи това събрание. Моля Те, Ти ни наставлявай и ни пази от всяко враже влияние, да не ни приспива лукавия, да не ни отклонява, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно от Твоето вечно Слово. Знаеме, Господи,
че войната не е моя, тя е твоя. Алилуя. И ние знаме кой в крайна сметка ще бъде победител. Портите адови няма да наделят на църквата. Който се хване за тежкия камък, Йерусалим ще се изкиляви. Който се надигне срещу църквата, ще се изкиляви. И затова те молиме, Господи, мир и радост дай на всички християни. И особено ония, които ги гонат, притесняват по коварен начин, уволняват. Моля те ти да ги утешаваш, насърчаваш и да ни държиш да устоим до край. Помилвай ни, благослови ни с нас, в нас остани. Святи Боже, слава да бъде на името ти. Амин. Петре, мога да кажа само на изречение. Господи, моля те, смири се на вдовската на сестра. Виолет. Петка, Господи, тя е с чупена кост, мило за това ретенце. Амин. Петка от Добрич, да. Какво е? Ручката е с чупено рамо. Ключка. Мартин Димитров. Кой? Мартин Димитров. Е, той го оперираха, какво стана? Да, 5-часова операция. 5-часова операция? Много тежко. Много тежко. Ще премине. Ще го мине, обаче... Аз го сънувах, той на трети му е бил операция. Че трябва да прескочи една голяма ограда. И той се засили и викам, как ще скочи тази ограда, Мартин Димитров. И като се засили, така на краката и оп, прескочи и си продължи. Ще прескочи. Обаче той казваше, повтарам го това. Защото не искате да чуете. Ама никой не иска да чуе. Знаете ли защо е там Мартин Димитров? От телефона. И лекарите са му казали, не си само ти. Маса хора са с тумори в главите, в ушите, от телефоните. И никой вика не иска да знае. И ние им говориме и говориме, абе не дейте да говорите толкова, бе. Махнете ги тия таблети, бе. Махнете ги. На Мартин Димитров е от телефона. Малко туморно образование, ще го резнеме, вика, ето 3 часа е била операцията. Ето, 5 часа. Малко туморно образование, ще го резнеме, вика, на другия ден си свободен. Дали е свободен? И никой не чува. И роднини, и близки, и като ме фанат, и като почнат да ми обясняват, бе, разберете ме, хора, разберете ме, не дейте ме, хората говорят, питат, ето, японци, шведи, специалисти, ама да не говорим ли? Говорете, ама 3-4 минути, не по 20 минути, не по половин час, не по 50 минути. Добре, една песен. Да се молим за Мартин Димитров, Господ да го съживи. Аз вярвам, че ще се оправи, но минава през много... И той, ами телефона, вика, ама той е малко, вика, ще ми резнат малко и... Каза доктора, на другия ден си на работа. Да, да, да. Това е демократична партия, която защищава. Еми и тази партия, дето я защищава, ако е това, ако е съгласен с тия гейове, дано да не е съгласен. 720 и 716. Едното е за изповед на греха, другото е за прослава на Бога, който простава греха. Oh, Jesus, it's our Lord.
16. Слава, слава, алілуя. Слава, слава, алілуя, слава, слава, алілуя.
И на ангела на Сардийската църква напиши, тъй казва оня, който има седемте духове Божии и седемте звезди. Зная твоите дела, носиш име, че си жив, а си мъртъв. Буден бъди и укрепай останалото, което е на умиране, защото не намерих делата ти съвършенни пред моя Бог. Помни проче как си приел и чул и пази и се покай. Ако ли не бъдеш буден, ще дойда върху тебе като крадец и няма да узнаеш в кой час ще дойда върху тебе. Но в Сърди има няколко души, които не са осквернили дрехите си. Те ще ходят с мене в бели дрехи, понеже са достойни. Който побеждава, той ще се облече с бели дрехи и няма да залича името му от книгата на живота. Аз ще изповядам името му пред моя отец и пред неговите ангели. Който има ухо, нека чуе, що Духът говори на църквите. Амин. Амин. Може да седнете, това е Сърди. Сърди е разположен в долината на река Хермос, в подножието на планината Боздак, на турци Боздак. Градът възниква през 8 век преди новата ера, като столица на лидийската държава, на държавата Лидия, която през следващите десетилетия се превръща в най-голямата сила в Мала Азия. През този период преминаващите през Сърди реки са златоносни и добиват на злато наред с земеделието в плодородната долина и производството на вълнени тъкани и килими довеждат до стопански разцвет на града. Смята се, че в Сърди за първ път в историята на човечеството са сечени монети от злато и сребро. През 7 век преди новата ера Сърди е превзет от кимерийците, но те скоро са отблъснати и Лидия продължава да процъфтява, като най-известен владетел е Крес. След завладяването й от персийския владетел Кир II Велики през 546 година преди новата ера става столица на Сатрапия. В рамките на Персийската империя Сърди е най-важният център в западната периферия на държавата и крайна точка на царския път, свързващ го с столицата Персеполис. По време на Юнийското въстание атински войски изгарят града, но той скоро се връща във владение на персите и през последните години е база на персийските наказателни експедиции към континентална Гърция. Оттам е дошло и тая дума Сатрапия, така се е казвала страната, и оттам са били тия наказателни експедиции. Сърди е превзет от Александър Македонски през 334 година преди новата ера, след което влиза в състава на различни елинистични държави. През 133 година, преди новата ера, е завладян от римляните и един от главните градове на провинция Азия. Изместването на основните търговски пътища в Мала Азия, последователно преместването на столицата в Константинопол, намалява значението на Сърди като търговски център, но той продължава да е един от големите градове в района и в рамките на Византийската империя. От 295 година е седалище на християнски митрополит, а през 10 век се споменава от император Константин Порфирогенет като третият град в Тракезион след Ефес и Смирна. Между другото, той е на 70 км от Смирна и горе-долу на 70 от Ефес. И когато апостолът
Павел обикана през неговите мисионерски пътувания, той минава през тия три града. Сърди и околностите му са подложени на нападение от селджукските турци още в края на 11 век, но остават под византийско управление до 1306 година. Градът е превзет от войските на Тимур Тамерлан през 1402 година, като се предполага, че е окончателно разрушен. Между другото, за Тамерлан сега ще прочетем нещо. Тамерлан казва за себе си: аз не съм жаден за кръв и Господ ми е свидетел, че във всичките ми войни аз никога не съм бил агресор и че моите врагове са били сътворители на собствените си падения. Нали, ние сме говорили за Тамерлан и тук ще прочетем още нещо. Тимур. Сигурно сте гледали филма Тимур и неговата команда. И ще разгледаме по-отделно, нали, тия стихове, но още малко нещо за Тимур, който твърди, че никога не е бил завоевател. Но всички, които са посегнали на него, са си изпатили. Ние знаем, че такъв е и Господ Исус, и църквата не е завоевател. Израел не е завоевател в момента, но какво казва писанието? Който Йерусалим ще стане тежък камък и всеки, който се опита да го повдигне, ще се изкилява. А за църквата какво казва Господ? Портите адови няма да и надделят. Няма да могат. Нали, сигурно знаете, 60 000 църкви, 60 000 са разрушени в Съветския съюз. Избити са, да не говорим, безброй християни. И сега църквите в Русия са пълни. Могат ли, може ли да се изчит? И сега New Age се надява да унищожат християнството, горките. Няма да могат. Сетих се, че съм писал нещо за Тамерлан, но думата Тимур, Тамерлан са му го служили турците, след като той е победил Златната орда. Разбил я и тогава турците са го намразили, са го накръстили Тамерлан. А Тимур означава Тамерлан, Тимур Куция. Тимур Куция, просто са му се присмивали, но са яли бой, както и Сърди е разрушен от него. Тук малко ще се отклона. На 21 юни 1941 година, по повод на отварянето на гробницата на Тамерлан, вестник Ленинградска правда препечатва с явна ирония следното съобщение на ТАСС, телеграфна агенция на Съветския съюз. Битуващата и днес популярна легенда уверява, че под плочата на гробницата се таи духът на ужасна и опустошителна война, който не би трябвало да се пуска на свобода. Световната преса също отпечатва съобщението. За какво става дума? Наистина върху гробницата на легендарния монголски завоевател Тамерлан Тимур или Тимур Ланг, град Самарканд, имало надпис в 1405 година, когато е погребен владетеля. Надписът гласи, че този, който се осмели да наруши покоя на мъртвия владетел и разкрие гробницата му, всъщност пуска върху своята страна страшните демони на опустошителната война. Значи това е напечатано на 21 юни 1941 година. На 21. На следващия ден, след разпечатването на гробницата, 22 юни 1941 година в 5 часа сутринта германските войски преминават цялата западна граница, нападат СССР и в опустошителната война започва.
Военният дух на опустошителната война, който е бил връзан при гробницата на легендарния Тимур, е бил освободен от голям екип на НКВД, които са разкрили гробницата и са я ограбили на 19 юни 1941 година, три дена преди войната. Може би ще ми кажете, че това е случайно съвпадение. Не се лъжете. Няма случайност. Всичко следва своята... Град Сърди е унищожен 1402. След 3 години Тимур умира. Но той си върши своята работа. Бог предупреждава, че ще дойде като крадец. Че ще дойде като крадец. Че ще дойде, а как ще дойде, ние не знаем. Но виждаме за Сърди какво се е случило. И затова сега ще разгледаме тия моменти от живота на църквата в Сърди. Господ предупреждава църквата. Бъди буден и укрепи останалото, което е на умиране, защото не намерих делата ти съвършени пред моя Бог. В Езекиил 33 глава е записано: и тебе, сине човешки, аз поставих страш на дома. Израилев, ти ще слушаш из моите уста слово и ще ги вразумяваш от мене. Кога кажа на беззаконника: беззаконнико, без друго ще умреш, а ти не кажеш нищо, за да предпазиш беззаконника от пътя му, той е беззаконник, ще умре за своя грах, но кръвта му ще изискам от ръката ти. Ако пък си предпазил беззаконник от пътя му, за да се отвърне от него, но той не се е отвърнал от пътя си, той ще умре за своя грах, а ти ще спасиш душата си. Господ говори за последното време, какво ще бъде, когато учениците го питат, и в Матея 24 глава четем. Тогава двама ще бъдат на нива, единият взимат, другия оставят. Две жени мелещи на мелницата, едната взимат, а другата оставят. И тъй, бъдете будни, понеже не знаете в кой час ще дойде вашият Господ. Знайте и това, че ако стопанинът на къщата знаеше в кой час ще дойде крадеца, той щеше да стои буден и нямаше да остави да му подкопаят къщата. Затова бъдете и вие готови, понеже в който час не мислите, ще дойде син човечески. Ако некой има откровение, че некой го грози смъртна опасност, ние сме задължени да отидеме и да му кажеме. Ето чувате какво казва Господ за пророк Езекиил. Ако обаче пророка види опасността и не отиде и не му каже, той ще умре поради греха си. Но кръвта му ще изискам от главата на тоя, който е бил предупреден. И аз съм ви казвал и повтарям, за да знаят хората, че това не е играчка, игра на гадания или игра на водене или игра на питане и разпитване на Святия Дух. Една нощ сънувах сън, че изкопан един гроб и там стои Атанас Кирчийски до него и ми казва: тия двама мъже са представители на кръста, а аз съм представител на петолъчката и затова те ще трябва да умрат. И аз отидах и им казах на тия двама мъже. Единия се скри, взема мерки и се скри, а другия се качи на амона и каза: другата неделя продължаваме, ако е Божията воля, но ако Бог е решил да ме вземе, аз съм готов. Тръгва си по пътя за у дома, пада пред Пирогов и оттам го изкарват мъртъв. Но аз го сънувах. Повтарям го този случай за някой, който не го е чул. Брате, как си там? А той каза: много зле. Постоянно гори над главата ми, а падат огнени такива... огън пада на главата ми. Той считаше, че е готов. Ние също може да считаме, че сме... има ли някакво откровение, има ли някакво предупреждение? Спри се, замисли се, не бърдай.
не бързай, замисли се. Но от друга страна, ако ние имаме някакво такова откровение, трябва да отидем и да му кажем колкото и да ни е неприятно. Колкото и да ни бъде неприятно. Преди много години, 76-та година, аз сънувах сън. Иди кажи на Ангел Динов да престане да предава чадата ми доброволни отрад, защото ако не спре, небето ще го осъди на смърт. И аз тръгнах да отида да му кажа и по пътя го настигнах. Господ подрежда нещата. И му казвам, а брат Ангел, така и така сънувах един сън, Господ ми каза да те предупреда, да не предаваш християните в доброволния отряд, защото ще умреш. А той каза, ха, не е така, брат Петър, не е така. И само след няколко дни, брат пастир Иван Зарев на Амбона казва, не знам как да ви кажа, не знам как да ви кажа, внезапно е починал брат Ангел. Внезапно е починал. Какво щеше да стане с мен, ако не бех му казал? Той щеше да си умре пак. Обаче кръвта му Господ щеше да я изиска от мен. Още един такъв случай. Днеска ще срещнеш брат ти Георги. Той ходи в баптистката църква и всяка вечер след службата, след всяка служба, отива при Ангел Динов и предава всички християни, които са били на църквата. Вече говорихме по този въпрос, че имало издадена заповед да се следат уния християни, които редовно ходят на църква. Тия, които не ходят редовно на църква, да не им се обръща внимание. Но тия, които са редовно на църква, да се записват, да се следат и като му дойде времето, ще бъде издадена заповед да бъдат изтребени. Така да се унищожи християнството. Това е решение на другаря Ленин. Но неговото решение не можа да се изпълни, защото той беше изтребен преди да изтреби християните. И така аз го срещам, качвам се в трамвай вечерта към 9 и му казвам, знам къде отиваш, не е възможно да знаеш. И за него ли е невъзможно? За него е възможно, но и за теб. Отиваш там и там да предадеш кои християни в баптистката църква са били на църква. Той си черви, пребледне, почерве и каза, верно е. Там отива. Отречи се, защото Господ ми каза, на тебе ти дава един месец срок. Ако до един месец ти не се откажеш от тази дейност, ще умреш. Много си ми симпатичен. Младежите в баптистката църква са те кръстили Чичо Чан. Много си симпатичен, веселяк си, обаче ще се събудиш в ада. И така разделихме се и след известно време го срещам отново. И той ми казва, абе, некои ми пишат писма дома, ей, предател, престани да ни предаваш, защото ще умреш. Викам, ти мисли, че аз ти ги пиша, така ли? Мина, аз ти казах на теб в очите, защо трябва да ти пиша писма? Ама аз спрех. Ако си спрял, няма да имаш проблем. Но ако си въобразяваш, че можеш него да го излъжеш, жестоко се мамиш. Не може да ме излъжеш, но него абсурд. Явно не е спрял. След 16 дена внезапно си замина. Внезапно си замина. Господ е дал голям срок на Сърди. Нали? Голям срок. От началото, началото на хилядолетието до 1402 година. Да се покаят, да вършат делата, които той иска, защото ще дойде в час, в който те не очакват. Помни проче как си приел и чул и пази и се покай. Ако ли не бъдеш буден, ще дойда върху тебе като крадец и няма да узнаеш в кой час ще дойда върху тебе. Какво трябва да правиме, за да не дойде върху небе и като крадец и да ни
съсипе, както и Сардия бил съсипан. Апостол Петър казва, защото който обича живота и иска да види добри дни, нека държи езика си от зло и устата си от говорене коварни думи. Нека се отклонява от зло и да прави добро. Нека търси мир и да се стреми към него. Защото очите на Господа са обърнати към праведните и ушите му към молитвите им. А лицето Господне е против ония, които правят зло, за да ги изтреби от земята. И кой ще ви стори зло, ако залягате за добро? Но и да бихте страдали за правда, блаженни сте, а от страх пред тях не се бойте, нито се смущавайте. Господа Бога светете в сърцата си, бъдете всякога трезви, готови с кротост и боязан да отговаряте всеки му, който иска от вас сметка за вашата надежда, имайки добра съвест, та с това, което ви корят и като злосторници, да бъдат посрамени ония, които хулят добрия ви в Христа живот. Амин. Дай Боже да бъдем кротки, смирени, тъй като ни хулят, да се посрамят. И апостол Павел пише, а за времената и годините, братя, няма нужда да ви се пише, защото сами вие твърде добре знаете, че денят Господен ще дойде тъй както крадец нощта, защото кога рекат мир и безопасност, тогава внезапно ще ги постигне гибел, както родилни болки постигат трудна жена и няма да избегнат, а вие, братя, не сте в тъмнина, та денят да ви завари като крадец. Не сте в тъмнина. Кога сме в тъмнина? Когато мразим. Когато не вярваме. Когато кой знае кой е писал тази Библия, откъде на къде трябва да вярвам. И когато мразим, братята, или когато въобще мразим и сме пълни с омраза, тогава сме в тъмнина. И тогава той ще дойде като крадец. Изпитвайте себе си. Има ли човек, когато да мразиш? Изпитвайте себе си. Аз съм свидетел на много хора, които не получават изцеление. Молиме си, предлагат ги постоянно, молиме си, като отидем и при нея. Има ли човек, който да мразя? Мразя сестра ми, мразя брат ми, мразя еди кой си. Ма трябва да им прости. Да, ама те ме изиграха при дълбата. Ама, сестро, къде ще го носиш той мод бе? Къде ще носиш тази нива бе? Какво като са те на брат ти е тази нива, я вземал. Не оставете ги бе, Господ ще ви благослови. Той ще ви благослови и ще помилва. Но в сърди имаш някои души, които не са осквернили дрехите си, те ще ходят с мене в бели дрехи, понеже са достойни. И тук чета в библейски речник, тълкователите му казват, че в сърди е имало текстилна промишленост и хората са се увличали в бели дрехи и понеже са били богати, богаташи, са се увличали в висони бели дрехи и затова пише тук за бели дрехи. Вие така ли го тълкувате? И съжалявам бе, господа професори, Вълчанов и кой беше още там. А те казват, те това го пишат. И как да им вярвам на господа професорите? Глупости говорят. Понеже имало развита такава, нали хората ходили с бели дрехи. Ма тук е толкова ясно е писано, какво има да го усуквате. Но в сърди имаш някои души, които не са осквернили дрехите си, а са чисти дрехите. А са бели дрехите. Те ще ходят с мене в бели дрехи, понеже са достойни. Кога ще ходят? Като дойде Исус. А сега да се обличат бели дрехи всеки ден и нощ, да ходят нощно време с бели дрехи, това няма да ги ползват. Ще ги ползва, ако пазят дрехите. И какво четем в Откровение?
И всеки му от тях се дадоха бели дрехи и им се каза да починат още малко време, докле се е допълни броя на съслужителите и братята им, които ще бъдат убити както и те. След той видях и ето голямо множество народ, което никой не може да преброи. От всички племена и колена, народи и езици, те стояха пред престола и пред Агнеца, облечени в бели дрехи и с палмови венки в ръце. И възклицаваха с висок глас, думайки: спасението дължим на нашия Бог, който седи на престола и на Агнеца, и на всички ангели, а всички ангели стояха около престола. Старците и четирите животни паднаха ничком пред престола и се поклониха Богу, думайки: амин, благословени и слава, премъдрост и благодарение, чест и сила и могъщество на нашия Бог во веки веков. Амин. А един от старците заговори и ме попита: ти облечените бели дрехи кои са и откъде са дошли? Аз му отговорих: ти знаеш, господарю. А той ми рече: те са, които идват от голямата скръб. Те опраха дрехите си и ги избелиха с кръвта на Агнеца. Затова са пред престола на Бога, комуто и служат денем и нощем в Неговия храм. И той, който седи на престола, ще се всели в тях. И няма вече да огладнеят, нито да ожаднеят. Тях няма да види слънце и никакъв пек. Защото Агнецът, който е сред престола, ще ги пасе и води на живи извори водни, и Бог ще отрие всяка сълза от очите им. Да се радваме и веселим и да му въздаваме слава, защото дойде сватбата на Агнеца и жена му се приготви и даде и да се облече в чист и светъл висон, а висонът е праведност на светиите. Тогава ангелът ми каза: напиши: блаженни са поканените на сватбената вечеря на Агнеца. Каза ми още: тие са истински думи Божи. Амин. Разбрахме ли кои са белите дрехи? Да, да иди се да облече в чист и бял висон. Кое е това? Коя е жената на Агнеца? Църквата Христова. Трябва да се облече в бял и чист висон. Казал съм и това пример, че като ходих по църквите, когато отидах на първи път в 50-ната църква, там видях войници, облечени в униформа на танкисти. Когато отидах за първи път при църквата на адвентистите, видях облечени като милиционери. Когато отидах в методистската църква, видях ги облечени пак като войници, но някой ми каза, че те са от зенитна артилерия. И тогава в един сън ми беше казан: имаш покана да присъстваш на великото тържество, което ще стане в Вселената. Но там ще присъстват само войници, облечени в бели дрехи. Аз му казах: няма такива войници. Той казва: има. Аз продължавам да споря. Викам: няма. Тия, как се казва тия, юнкери ли беха, които учат в военните училища, с бели курки и сини панталони, но чисто воен фарон няма. А той ми каза: има, има. И така се събудих. Значи, това, че си от баптистката църква, че си от 50-ната, че от това, че си танки, че си...
Няма да може да присъстваш там. Трябва да се облечеш в бела униформа. Трябва да се облечеш в бели дрехи. Кои са тия бели дрехи? И даде да се облече с бели дрехи. И няма да залича името му от книгата на живота. Аз ще изповядам името му пред отца и пред неговите ангели. А бялите дрехи са праведността на светиите. Трябва да се облечем в праведност. В праведност. И така, един ден, като се прибирах от работа, Святия Дух ме задържа на спирката, на постаната спирка до гара Подуяне, там въртеше тройката. И там видях един човек от малцинството, че се мъчи да носи някакъв голем товар, но не може да го мърне. И аз стоях и наблюдавах. И той стоеше, очакваше някой да му помогне, но никой не му помагаше. Тогава един мъж се доближи до него и го пита, за къде си? Ами до автогара Пирдоп. Ами и аз съм натам. Хвани от другата страна. Той хвана от другата страна и аз тръгнах по тех, понеже моя път беше натам. Аз живеех в квартал Левски, тогава се казваше, нали, сега са го изменили Сухата река. И това беше, нали, те си говореха, аз за тех вървех и той казва, абе, не е много тежко, вика, какво мъкнеш, какво си убил в тия такова чаршафи? Имам войник, сина ми се уволнява, ние, нали, знаеш, циганите обичаме музиката и съм му купил един радиошкаф, ама много голем, вика, и не мога да го нося. И се чуда как да го носи и как ще го карам сега и дали това ще го вземе в рейса. Ние сме, казал, от Ябълница, а ние сме от Ябълница. И един човек ви как ги помниш тия подробност. И като стигнаха вече там, той вика, айде, приятно пътуване, Бог да те благослови, Бог да те благослови. Абе, айде, голема работа, нищо не съм направил. И това беше срещата ни. И през нощта само, че на площад Пирдоп е поставен едно табло. Едно табло. И хората се трупат да видят таблото. И викам, чакай да отида и аз да видя какво е това табло. И на таблото виждам човека, който помогна на тоя с радиошкафа, облечен в снежно-бяла моряшка униформа. И като се обърнах, видях един офицер, и той ми казва, видя ли, че има войници с бели униформи? И това беше цена. Видя ли, че има войници с бели униформи? Какво е бялата униформа? Праведните дела на светиите. Добрите дела на светиите. Праведните дела, не войните. Не, ние сме най-прави. Аз ще ми докажа, ние сме прави. Праведните дела. А тия праведни дела, дали ги има около нас? Дали ги има около? Ето ги правните сега. Съжалявам за двамата професори, ама те казват, че понеже имало там текстилна фабрика, нали, за това са ходи и бели дрехи. Ама не е така, бе, хора. Седемте ученици се върнаха с радост и казаха, Господи, в Твое име бесовете се покоряват нам. Той им рече, видях Сатаната как падна от небето като светкавица. Ето, давам ви власт да настъпвате на змии и скорпи и на всяка вражеска сила и нищо няма да ви повреди. Обаче, не се радвайте на това, че духовете ви се покоряват, а радвайте се, че имената ви са записани на небесата. В оня час се зарадва Духом Исус и рече, прославям те, Отче Господи, на небето и на земята, задето си отъел това от мъдри и разумни, а си го открил на младенци. Тъй, Отче, понеже такова беше Твоето благоволение. Радвайте се винаги в Господи, и пак ще кажа, радвайте се, вашата кротост да бъде известна на всички човеци. Господ е близо, не се грижете за нищо,
но във всичко чрез молитва и моление с благодарност откривайте пред Бога своите просби. И Божият мир, който надвишава всеки ум, ще запази вашите сърца и мисли в Христа Исуса. Проче, брате мой, за това, що е истинно, що е честно, що е справедливо, що е чисто, що е любезно, що е достославно, за това, що е добродетел, що е похвала, само за Него мислете. Амин. Така, това е Сърди. Имате ли въпроси към църквата в Сърди? Който побеждава, петия си хвали. Който побеждава, ще се облече в бели дрехи. Значи, освен праведни дела, значи трябва да побеждаваме нещо. Греха. То това е себе си. Който побеждава, ще се облече в бели дрехи. Бели дрехи. Значи, трябва да побеждаваме греха. Така мисля. Не само греха. Сега аз ви питам за тоя човек там от Ябланица. Знаете ли колко хора минаха покрай него? Аз стоех там на спирки. И сипа пълен травай. Тройката беше с ремарке голем. И сипат, той стои, мъчи се, минават и заминават, минават и заминават. И само един човек си каза, я пани от другата страна. Къде отиваш? Имам помогна. Имаме ли такива случаи при нас? Нашия комшия е болен. Има проблем. Коронавирус. Да влезеш и да му кажеш, комши, дайте един мирен договор. Господ има тук е дал обещание. Ако повярваш, ако го повярваш, каквато и болест да си болен и изповядаш греховете си, Господ е готов да те изцели. Той ще те върне, ще изцели. Ама не знам какво ще кажат за мене, ама да казват каквото искат. Ще кажат за тебе, че не си добре. За съжаление, аз ви казах, нали, че моите там съседи, твоите хора тук идват, пият, пърдат. Наистина Димчо ми каза онзи ден, че Стайко, вие го помните, нали помните Стайко? Да. Той идвал с бутилка вино и е фърлял там бутилки празни и наистина тая домоуправителката, аз се карах, моите хора не пият, най-ма глупости не ми говори. Не е верно, твоите хора фърлиха тази бутилка. Твоите хора. А наистина тя била права. Тайко е фърлил. Тайко не беше добре, нали, психически. Той си отиде, човека, Бог да го прости, но аз съм вярвал, че Бог му прости, защото помните ли какво направи той на боли на веляда два дена преди да почина. Стана и поиска думата. Брате и сестри, искам да изповядам един грах. Аз бих баща ми. Аз набих баща ми. И след два дни Стайко си почина и си отиде. Който побеждава, как да побеждава? Да обявим война и да се бием. Като нали, знаете сигурно неканоничните книги в Библията за тая история, няма да я четем, има една история, където една група евреи се крият. Император е заповядал да се избиват всички, които се образват, но някои жени образват децата си и ако ги хванат, бесат образаните деца и убиват майките. Една голяма група избягва от римляните, крие се, а друга група решава, че трябва да води война. И започва тая война на Макавеите, която е, за съжаление, загубена. Защото тая война
не е тая война, която ние може да водим. Ние не може да водим такава война, както господин Глухов казва в неговия катехизис. По време на война убийството на противник е, не е грех. По време на война убийство на противник не е грех. Нали, колко повече противници избиеме, толкова по-святи ставаме. Дали е така? Не е така. Имах един братовчет, царство му небесно, сестра Ценка пита, защо, казваш, и защо се надявам да е в небето, защото той беше някакъв председател на ОФЕ-то, тук на окръжния комитет на ОФЕ, или не знам къв, и пътуваме във влака и се заговорихме за вярата и той вика: абе, Петре, какво ще правиш цяла вечност, бе? Какво ще правиш тази вечност, бе? О, бъди спокоен, викам. Аз обичам да пътувам и ще помоля Господ. Господи, моля те, разреши ми да пътувам из Вселената, да обикарам от планета на планета, от галактика на галактика. И това е цяла вечност. Ще се намера работа. Той вика: виж какво, аз съм атеист, вика, обаче за всеки случай, като бех на фронта, вика, стрелях във въздуха, той е бил някакъв командир. Другари, напред, да биеме фашист. Обаче съм стрелял само във въздуха, мой куршум да не убие човек. Викам: знаеш ли защо? Защото Леля Евдокия, майка ти, тя ми е Леля, сестра на майка ми, се молеше за тебе да се върне жив и здрав от фронта. Затова си стрела във въздух. И затова послушай това, което майката ти е казала. Да вярваш в Бога и да се надяваш, че като затвориш очи, сега той затвори очи и сега вижда, че това, което съм говорил, е истина. Е истина. Който побеждава? Как да побеждаваме? Греха. Когато дойде съблазната, да кажем, не е на греха. Не е на никаква цена. Ама ние ще ти дадем еди какво си. Нема какво да ми давате. Нали, аз ви казвам, какво са ме някои древни неща в Кайро, имаше някаква изложба и един търговец пушиш там хашиш и ми дава на мен една цигара и аз да запаля и да пробвам какво е хашиш. И търговския представя: запали бе, запали апарни бе, запали това да го накараме да купи струговете. Бе, викам, не ме интересуват твоите стругове. Не мога да пала хашиш, да пуша, да... Ама дай, същата история беше в Германия. Търговския представя се прави на пиян там. И ги черпи, и ги кара тия германци да пият, нали, давай им пиене. Вика, аз ги начерпа на поя, ги вика и те пияни, и бутам оферти да разписват. Вика, ме, толкова ли на глупа и ги правиш германци? Толкова ли са глупа и германци? Ще дойдат съблазни. Не може да не дойдат. Защо? Така казва Господ. То горко на оня човек, чрез когото съблазната дохожда. Горко на човек. И какво трябва да правим ние? Отричаш и отсичаш съблазната, за да може да живеем в мир и да устоим до край. Но също така трябва да правим добри дела, както казва апостол Петър. И ако правим добро, дори и да страдаме, ако правим добро, радвайте се за такава участ. Когато правите добро и страдате. Сега ще се молиме за сестра Джергана, съпругата на Димчо. Тя си съсипа да работи. Ние миналата събота се говорихме. До 4 часа през нощта работи и иска да помогне на тия деца. Четвърти клас не могат да четат, сричат. Четвърти клас. Ученици не могат да четат. И тя се застъпва, нали? Старай се, сега родителите са много доволни, обаче вчера е извикал там директор, кали е директор и казал: отутре не си на работа. Уволняваме. Защо? Защо? Не е така. Моля? Защото са антихристи. Защото са антихристи.
А родителите са много доволни, защото само за няколко месеца децата им започнаха да разбират. А те им писали петици, шестици, а те не могат да четат. И сега им уволняват. Викам, не бой се, радвай се за такава участ. Ти си се престаравала, Димчо каза, до 4 часа през нощта проверява тетрадки, старае се и накрая казват, айде, махай се от тук. Махай се, докато другите учители са им писали петици, шестици, родителите доволни, моето дете е изкарвало петица, шестица, а не мога да чете, срича и не мога да чете. Защо е така? Ами ще страдате, така е. Защо? Защото сте християни. Защото те, антихристите, се хранат с това да правят зло. Нали? А ние трябва да се храним с това да правим добро. Като правим добро, да сме удовлетворени. А те като правят зло. Братя и сестри, представяме нуждата да се помолиме за Сашо от Горна Оряховица да се нормализира кръвното за Харта, също и за съпругата му, на която и предстои операция. Да премине успешно операцията и да няма странични проблеми. Добре сте дошли, Бог да ви благослови, ще се молиме. За сестра Розалия да се помолим и за Криси. Димитър Ярче, възстановяване на задължително вероучение в училищата и церение на кръвното му. Сестра Петка, внучка на сестра Петка, тя има две близнета, чупена кост. Лиляна Павлина и сестра на 77 години, за здраве, сили, защита, спасение на семейството. Брат Веско, баща му и майка му, за здраве, сили и спасение. Сестра Христина, сестра Крушка, брат Петър Чакъров, здраве, сили и защита. Брат Здравко, изцеляване напълно. Брат Александър, защита на семейството. Амин. Това са бележките. А тук отдолу има един списък, който е от 320 души. Вярваме, че Господ ги знае. Сега за един Мариан от Русе. Ще се помолим, преди малко се обади майка му. Катастрофирала е с чупен крак и с чупени ребра. В момента е отишла, са го вкарали в болницата. И за Виолета, нейния съпруг, който е с вирусно заболяване. Господ да се смири над тях. Амин. Да ги помилва и да голиме този демон. Аз съм сигурен, че това е демон. Се махне от тия наши роднини, близки, братя, сестри. И ако имате вие някаква нужда, кажи, брат. Брат Мирослав се обади. В понеделник ще има консулт по неговия въпрос. Дали да го оперират? Еми да, и той не знам как Господ чрез лекарите да подейства. Той си има такова разбиране. Но да се молим за него. Милост Господи, за брат Мирослав, за брат Мартин Димитров, 5 часа операция, Господ да го избави, да го спаси. Цвети с Йордан. Благодари за това, че сме се молили за кученцето им, да, което е имало някакъв проблем, направили са му операция, всичко е много добре. Добре, е, здраво, бодро, и така много се радват си. Еми нищо, и за животинките Господ се грижи. Да.
искам да благодаря на Бога нуждата, която имах на сина ми. Намери работа. И квартира. Слава на Бога. Започна работа. И продължаваме да се молим. Искам да благодаря за молитвите и да благодаря на Бога, че и коляното ми започна за подобряване на тесния крак. Продължаваме. Благодаря. Сестра Гинки. Аз искам да ви помоля пак за брат ми Александър да се молим и не е добър. За? Брат ми Александър. Александър, той от COVID ли беше? Не. Той получи инсулт. Беше инсулт, да, инсулт. Не може да говори. Не може да говори. Мило за Александър. Аз искам да прославя Бог за това, че чу моите молитви, прояви една голяма милост към мене и ме преведе през това тежко изпитание коронавирус. Слава на Бога! Слава на името му! Слава на Бога! Брат Христо, Панчо отдавна дига ръка. Мина ли ти крака? Моля? Крака мина ли ти? Ами сега не ме боли, ама ме поболва от време на време. Сега, трябва да кажа това. Нали, благодаря на Бога. Искам нещо да кажа. Болеше ме левия крак. То, в бедрото, то коляното, то долу, от лево, от десно, лази по това. И аз започнах да се моля, помолих и брат Панчо да се моли за мене, не знам, той имаше пък видение, че трябва да си направя компрес на десния крак, а то ме боли левия. Нали, аз нищо не казвам, вярвам, че това е от Бога. Но, сънувах сън, че един старец с бяла брада ми казва: събуй си левия крак. Аз го събувам, покажи ми ходилото. Показах му, добре, и аз си помисля, иска да види дали не съм дюстапанлия. Защото когато ме простреляха и аз не можех да хода, и отида в Трета градска и там специалиста казва: ами не можеш да ходиш, защото си дюстапанлия. Викам, как съм дюстапанлия, бе, няма да ме вземат войник, ако съм дюст, това не е верно. Те краката ми беха оттекли, наистина. Но този старец ми казва: добре, сега искаш ли краката да не те болят? Да, искам. Започвай да ядеш печен лук. И аз си направих една тава лук, нарезах си такива пилийки лук, отгоре си налезах картофи, малко водичка, малко зехтин, лиолиби или зехтин, запекох ги и започнах да си ям лук и ма то много вкусно тази работа, с нощи цялата тепсия съм изял. Много вкусно. И като започнах два дена да ям лук и картофи, още ядах лук и тиквички и нещо друго. Но лук трябва непременно да има отдолу печен лук. И ето виждате, сега стоя на... А миналата събота не мога да стоя толкова време на лук. Така подклеквах, краката ми не държах. Лек за пара, нали? Народа вика лек за пара. Затова уния, които ви болят краката, не гарантирам, че ще ви минат краката, защото Панчо има същите проблеми. Не той е Панчо, Панталей. Болят го краката. А пак не е толкова сложно да си купиш лук, да си увариш, нали, да си запечеш там и да си хапаш по-малко лук. Не може да едем само лук, но да се яде малко повече лук. И затова благодаря на Бога. Но искам да ви кажа какво ми каза този старец. Кажи на Димчо да осъди греха на дядо си Симо. И аз му казвам: Димчо, не знам кой е този дядо Симо. И той пита майка си, пита баща си, има ли в нашия род некой дядо Симо. Той има дядо Димо, ама дядо Симо, но аз чух ясно Симо. И той решава да се моли и да се отрича, да осъди греха. И казва: Господи, аз не знам, 4 поколения назад са 32 души, а 10 поколения назад са 320 души,
Нито ги знам кои са тия на българите, аз и знам до 2-3 поколения. Баща ми, дядови и прадядови. Други не знам. По-натам не ги знам. Англичани и други народности си държат поколения, нали си пазят. Ама аз не ги по-натам не ги знам. До четвърто поколение. А те са 32 души. Нали, от рода на баба ми, от рода на дядо ми. Те се разклоняват. Да ги осъди. И той, Димчо, застава вечерта и казва: Господи, аз не го знам този дядо Симо, кой е. Майка ми не знае, баща ми не знае да има такъв Симо. Но имало някакъв пак със съм, а друго име. Но, щом ти казваш, че има такъв дядо Симо, аз осъждам греховете му. Отвърлям греховете му на моя пра дядо Симо. И не го оправдавам това, което е вършил. Освободи ме от наследствено проклятие. И казва: сънувам сън, че съм на една много голяма височина, а долу е пропаст. И краката ми са е така. Половината ми крака са отвънка на пропаста. И до мене е братовчет ми. До мене е братовчет ми. Ако мръдна с един или други крак, падам долу. Са на един крак няма да мога да се устоя. И моя братовчет, както стоеше там над пропаста, изведнъж падна и отиде в бездната. И тогава аз казах: Господи, осъждам греховете на пра дядо ми Симо. Отричам се от греховете му. И ме дигна една сила, вика, и ме постави отстрани. А вие си вадете извода какво означава отричане от наследствена обремененост. Защото си мислим: е, че какво съм сгрешил, е, па дядо ми какво е. А освен това, ние се хвалиме с деди. Моя дядо е бил, на фронта Балканската война. Моя па Чичо е бил един какъв си. Он е не знам какъв. Отричаме се от греховете на дедите си, бабите си до 10-то коляно, ако искате да получите изцеление. Защото те стоят. Те стоят тия грехове. Разберете го. Не ви плаша, но ви казвам, ето вижте случая с Димчо. Нали, откъде не му върви, има проблеми, нали, в работата, от една работа на друга работа се уволняват съпругата му, но аз мисля, че това уволнение е от Господа, за да може да си запази живота. Тя, ако не спи днеска, утре не спи един месец, тя се разболее. Сега Маргарита може да ни каже какво е в училището и какво става там. Онлайн сме. Онлайн. Онлайн. Да. Извинавай. Ти... Да благодарим на Бога за това хубаво време, да го молим за как да продължава това хубаво време без болести за тия хора, които са без централно отопление. За една по-мека зима. Първо. Второ. Значи една елементарна молитва. Отиваме да пазаруваме и се молим: Господи, помогли ми да купувам чиста стока в пълна мяра и това, което ще ми е необходимо, и да не купувам, което не ми е необходимо. И гледам лимони 2 кила за 1 лев. Половината са едни кафяви петна, половината горе-долу здрави. И му викам: Тури за едно левче. Той посяга слага от кафявите. Посягах хора към кафявите, викам: слушай, малко и от... От зелените. От жълтите. Той говори по телефона на турски или на арабски ли, взе една палазата и сипа и бърна, нали знаеш който си бърна. И към: Господи, аз му прощавам и се извинявам. Малко над 10 метра, чудни лимони, само че левче килото, Господи, и са ви нуждите. Слава на Бога. Да се молим: Господи, опази ни, дали ни лъжат с лоши стоки и с това. Чиста стока, пълна вяра. Това съм го чул от едно свидетелство на брат Димитър Количев, един американец, който е след това прави много известна паста за зъби, той ще кажа коя, като младо чираче отива търси работа. И един лоткар християнин го превежда там около Нью-Йорк, там има много такива езера и го казва: слушай, искаш да работиш, ще правиш чиста стока и ще продаваш пълна вяра, за да ти върви. И той почва, и то почва, и почва да му върви. Това е. Слава на Бога.
Ами да наведеме глави и да се молиме. А, чакайте малко, чакайте малко. А, само ако може да се помолиме за Лиляраина от Дупница, която е с разсеги и чало съм вие с много болка. Да, знам я, ние се молиме за нея, обаче... Ама ви сега, тя за... трябва да се подобрят с Танко да се... Положението е... А? Нема да... Некак си... Ще се молим и аз ще му се обада и на него той да отиде да я посети, защото ако, ако тя не му прости от сърце и ако те не се помират, Господ стои на страна. Разберете ме. Ние сме свидетели на хора, които една сестра не може да прости на сестра си. И повтаряме, повтори сега. Повтаряй още един път. Ама тя ми прави магии. Абе, повтаряй сега, остави магиите. Повтара след мен, повтара след мен. Ей, сега вече не я мразя. А той е демон. Той е демон, който те държи вързан. И Бог не може да отстъпи от словото. Той казва, ако вие от сърце не простите греховете на човек, вашия небесен отец няма да прости ваше. И затова ние се молим за сестра Райна да й даде простителен дух. Свети Йоан Кръстацки казва, печатът на Антихриста се нарича зло паметство. Некой човек ти, Антихриста ти праща некой човек да ти направи зло и ти го помниш цял живот. И ти си запечатен със злото. И търсиш начин да му отмъстиш. Най-малко да го думаш, да го клеветиш. А трябва да прощавам. Сега ще се молим, кажи сестра Цеци. Искам да кажа, да разкажа един сън. Тук ти е три дена. Малко си свали каската, че... Искам да, да разкажа един сън. Да. Сънувах, някъде съм на някакво място, така не разбрах точно къде се намирам, на някакво място там. И отзад зад нас, зад гърба, където бях, върви, идва една много голяма лавина. Ама много голяма, широка, голяма лавина. И аз викам, бягайте, бягайте, така викам на хората, бягайте, бягайте, че вижте какво страшно идва. И като погледнах отпред, отзад идваше, отпред също, от предната страна също се задава. От другата страна друга лавина. Пак се задава лавина. И не знам какво беше този сън, но това не го разбрах от някакво... Като аз си извивам някаква пола моя от мътна вода. Извивам я. Извивам я. Била е в вода мътна и я извивам. А след това Радка на Явор беше. Сме тръгнали да се пазим, да бягаме, обаче като бягаме, тя вика, ей, забравих си, коя блък, какво да си взема сега за попът, какво да си взема? За попът и си търси нещо да си вземе, защото ние бягаме на някъде, бягаме да се пазим, благодаря на Бога. Но не знам какво е това. Еми, какво е? Това е... Също да твоя съм. Това е света. Нали, миналата събота мисля, че ви разказах, че аз съм някъде на Красно село, идва една огромна вълна от кал и тиня и вода и залива цяла София. Залива цяла София. Бягайте от греха. Това е света. Той залива цяла София. Спасявайте се. Бягайте от... От кого да бягаме? От греха. Бягайте от греха. Отбегвайте, разправите. Искам това да ви кажа, че някои сестри ми се оплакват, че отивам, вика, на опашката, наредила съм се там, взимала съм си и съм си наред. Оп, идва една пред нас, изпреварва две жени там и казва, и аз имам се, вика, ма другата жена, абе, ти не видя ли, че тук има и други, аз и бех тук, и почва разправите. И какво да правя с такива хора? Когато беше големата криза по времето на Луканов и се такива опашки от по 4, аз само един път ходих за кисело млеко и хората отиваха в 4 часа да вземат на децата си и на семействата си кисело млеко или млеко пресно или за мен аз можех да караме на сухар, само и на хлеб. Тогава съм запомнил и тогава ли беше, да, и такива хора идват и преварват цялата опашка и са наред. И хората,
Абе, ти тук къде нас на подалили ни считаш, бе? Какво се ни правиш? И тогава аз се помолих и казах, Господи, тия, които изпреварват хората и нервират другите хора, да ги изобличавам ли? И Господ ми отговори, не ги изобличавай. Те са натрупали много грехове и бързат към осъждението си. Бързат да натрупат проклятия на главите си, за да ги изтребе. Затова такива, които ви преварват, които ви дразнат, оставете ги. Не се разправяйте с те. Пусти го да върви. Нека върви напред. Ама изпреварваме на пътя. Ама нека те изпреварваме. Пускай го. Абе, колко пъти ви казвам. Като карам, спазвам правилата и карам с нали, по-голема скорост. Винаги 90. За един час стигам от Долно Камарци до София обратно. Като карам по-бавно, стигам за час и 10 минути. Е, какво ще направя с 10 минути? И аз ги оставам тия дето ми, всички да минат пред мене и аз гледам огледалото, нема никой. И напред нема никой и си свиркам и си карам. И най-ми е добре, като нема ни отпред, ни отзад никой и немаш проблеми. Пускай го да върви. Онзи ден може да е същия. Той човек, той не е бил добре. Нали ви да е един от крайно дясно, крайно лево, от крайно лево, излиза отгоре на дюрука, излиза дим, нещо права там и накрая го показаха по телевизията, скъсаха му се гумите, една по една, почна да кара по джанти, така и го фанаха го накрая и той казва, аз не знам какво ми стана. Аз не съм на себе си. Аз не, но проверили са му нито алкохол, нито наркотици. Ама случва се, откача човека и кара като ненормален. Пускайте ги да върват. Пазете се, моля ви се, не бързайте. За къде ще се ръз? 10 минути. Една стара ми се обажда от Сливен. Работи в Ямбол. Вика 27 км са от Сливен до Ямбол. И аз те слушам редовно. И аз много бързах. Сутрин бързам, вечер бързам и се нервирам, то ми изправя он. И като те чух, викам сега ще спавам точно къде е 60-60, къде е 44. Брат Петре, не мога да си представиш какъв мир настана в душата. Какъв мир настана в душата. Защо трябва да го нарушава? От 40 на 60 или от 60 на 90? Или 110? И какво? Аз ви казах, бързам. Един ден казах, сега ще бързам, ще карам с 100, 110, 120, да стигна по-бързо от Камарци в София. И 10 минути стигнах по-бързо. И какво? Нищо. Какво ще направиш 10 минути? Нищо. Спазвайте правилата. И сега, който може да става, кажи. Само да попитам, не мога да разбера, не мога да се го обясня. След последното помазание, което миналата събота получих. Помазване? Да, помазване. Започнаха да ме болят краката. А никога преди това не са ме боляли краката. Това какво означава? Ами това означава, че има нещо, което трябва да изповядаш. Тия крака, къде са ходили? Господи, ако съм ходил, дето не трябва. И аз, ако съм ходил, дето не трябва. Моля те да ми простиш. Господ иска да се очистим, да се осветим, да се облечем в бели дрехи. Да се облечем в бели дрехи. Ама къде сме ходили? Ама не знам. Много хора са ходили и те го читат за нищо. Моля ви се, християни, новородени, кръстени, отиват при хожата да им правят муски. Ама не, ама там, нали, те некои е оздравял. Ама не може да ходите при ходжата, бе, хора. Ама не може да ходят, там се натоварват. Ама те, нали, те верват в Бога. Те верват в Бога. Ама голема част от там са, от тех са магиосници. Съжалявам, че трябва да ги говорят тия работи. Един свещеник в Орландовци, влезнахме да пием там. Тим Чизга да пие кафе, аз да пия на някакъв сок, нещо. И един свещеник. Елате тук, аз ще ви почерпя. Какво ще пиеш? Това, това, седнахме. Обаче Димко, че го познава. И казва,
Чичо, как се казваше, не помня как му каза името, ти нали си магиосник? Той казва да, свещеник, магиосник. Православната църква в, в Орландо. Аз ви... Може ли да кажа нещо? Да. Сега ще се прекъсвам. Сега не знам, чудих се дали да го кажа за тази сестра. Ти, сестро, вярваш ли, че Исус има брати и сестри? Моля? Вярваш ли, че Исус има брати и сестри? Това ми се даде сега и затова те питам специално теб. Казах го на брат Христо, той вика, дигни ръка и кажи. За където те бъдат краката. Дева Мария раждала ли други деца? Други деца, освен Исус. Вярвах, но вече не. Какво? Вярвах, но вече не вярвам. Вярваш, но вече не вярваш. Снежана, ти вярваш ли, че Дева Мария родила други деца? Не, аз даже имам съд. Честно? Аз ли? Да. Не, тя сестра ми това вярва, но аз не. Сестра ми с нея. Сестра ти вярва? Да. А ти не го вярваш? Не. А разберете ме, няма да има резултат. Нема, вие разбере, не, не разбирате ли, че това е конспирация против църквата? Дева Мария родила 5 дъщери и 5 синове. Ма къде го измислихте ви? Откъде го измислихте? И християните по църквите, евангелските, православните християни нямат проблем. Никой няма да им повярва на тази глупост. Католиците няма да повярват. Евангелските наимници, ами да, нали, ние видяхме там във филма, Йосиф е един младеж с черна брадичка, нали, защо да не, да не има още 5 дъщери. Това е абсолютна клевета и лъжа против майката на Исус. И оттам си имате проблем. И няма да, да получите и царени у нея, които го вярвате. И се таите го в сърцата си и го вярвате и се правите пред мен, че не вярвате, ама Господ го знае. Разберете ви, хора. Абе, разберете ви, Йосиф е бил старец, бе. Абе, той е свят човек, бе. Абе, той е свят човек, бе. Това за него, разбирате ли го? Ма защо да не прави секс с... Как ще прави секс с Дева Мария, бе? Вие чувате ли с какво говорите, бе? Той знае, че съпруга е тя. Той знае на кого е съпруга тя. Тя е съпруга на Бог. На Бог. Бог е мъжа на Дева Мария. А той е обручник, обручник, който се грижи за нея. Това е. И затова ви казвам, внимавайте и си губиме времето и аз няма да се моля за такива хора. Вие знаете на тази Теодора ли, как се казваш? Тодорка. Тодорка. Ето, тя е болна от рак. И там се молим и за едно дете, едно момче, циганче, което е напсувало Исус. И обладано от бесове. И е написало, да, с ръката си е написало някаква псовня, там са го накарали ромите. Да напсува Исус. И е обладан. И ние се молиме за него и Бог го развърза и го освободи. Това му, че свободен съм, стана нещо, освободен съм, радва се. И тя ме пита, за мен ще се помолиш ли? Продължаваш ли да проповядваш, че Дева Мария е родила 5 дъщери и 5 синове. Да, аз го вярвам. Няма да се помоля. Ма как няма? Какъв християници? Няма смисъл да се моля. Това е загуба на време. Губиме си времето. Губиме си времето. Разберете го. Разберете го. Ето аз съм, казвам ви това, неудобно да се говори. Аз съм на 87 години, ще стана след един месец, ако съм жив и здрав. И изобщо не ме интересува секса. И не ме интересуват ни жени, ни мъже, ни никой. За мен секса е мръсотия. Толкова. За стария човек секса е мръсотия. Освен ако някой старец е обладан. Е обладан от похотлив дух. Но вие вярвате ли, че точно Йосиф сте е такъв човек? Той е свят човек. Той е светец. Праведник. Праведният Йосиф. И то не е случайно. Ако ние това го вярваме, ние и другото не го вярваме. Ние нищо не вярваме. И тая само надея, но на некои, които са ми казвали на вратата на Бачо Киро. Ние сме като нея, тя е като нас. И вие сте точно като нея. Какво е това? Гордост. Така, може да не ставате
Но искам да продължим да се молим за тия хора. Наведете глави, защото аз знам, че някои от вас ги болят краката. Господи, идваме пред Теб, защото знаем, че си много милостив и много жалостив. Идваме с нуждите на Божия народ. Ние предлагаме около 300 души, които имат най-различни нужди и Те молиме, Господи, да погледнеш милостиво над тях. Молиме Ти за Мирян от Велико Търново, който е парализиран от 18 или вече 20 години. Ние Ти благодарим за подобрението, че той вече може да се обръща наляво, надясно, че голямата рана от 20 на 15 сантиметра е вече на 3 на 4 сантиметра, свива се раната, но Те молиме, Мариан, да се свие раната и той да стане на краката си. Молиме Те, прости му греховете, които извършил от малко детенце до днес. Молиме Те за Мариан от Русе, който е катастрофирал и са го приели в момента в болницата с чупен крак и с чупени ребра. Запази живота му, Господи! Благослови майка му, която плаче, и ние Те молиме, смилни се за Мариан от Русе. Молиме Те за Кънчо и майка му и братята му. Молиме Те, покажи милост за брат Тодор и очисти го от главоболието. Молиме Те за Петя и цели коляното и окото и молиме Те за Стоян на Таня, освободи го от депресията. Молиме Те за Надежда и Виктор за детенце. Молиме Те за Наско и Деси, за изцерението на Деси. Молиме Те за Валери, дом чедата му, жена му, трите им синове в Германия. Молиме Те за Методи и дъщерите му в САЩ, за Георги и семейството му в САЩ, за Димитър, Станка и Кирил в Чикаго, за Никола и Русица, синове, снахи и внуци в Чехия. Молиме Те за Ана, Мишо и Тодор. Молиме Те за Натка от Ловеч, депресирана. Молиме Те за Петя, щитовидна жлеза. И цери щитовидната жлеза. И цери щитовидната жлеза на Елия. И на Роси Ганева. Молиме Те за Йосиф, Хилма, Зелма, Грета и Дора от Израел. Молиме Те за сестра Юлия от Плевен. Молиме Те, Господи, за нейната дъщеря, за нейните роднини, за людите, които предлага да се молиме за тях, за Сашка и домът и синай от Плевен. Молиме Те за сестра Петка от Добрич, мини се за нейното внуче, което е с чупена ключица. Молиме Те за Кристина и Емилия, болни от шизофрения. Две сестри. Молиме Те за майка им Теменушка и баща им Никола. Молиме Те за сестра Ценка, за сестра Цецка, Васил, Иво, Антуанет, Цветанка, целият дом и внучетата и. Молиме Те за Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин, дома и зетовите и внуците. Моля Те за Пантелей, Теменушка и Христо. Молиме Те за Пламен, за Нева, за Мартин, за Стела. Господи, молиме Те за Мартин, 5-часова операция, да няма никакви поражения. Изцери го, операцията да бъде сполучлива и той да бъде жив и здрав. Ти ми даде сън, че той ще прескочи трапа. Моля Те, помогни му. Благослови жена му Стела и детенцето му Елиса. Благослови Димитър, Емануел, Кристиян. Моля Те за Мария, дъщеря, син и внучка Радослав. Молиме Те за Мария, Тервел и Йорданка. Молиме Те за Георги, Теменушка, Петя, Ралица и Павел. За Йоана и Кирил. Молиме Те за Ценка, Емил, деца и внуци. За Яни от Бургас. За Ценка и Николай. Молиме Те за брат Цецка и Николай. Молиме Те за брат Николай. Престои му проблем, има с работата, искат да се вакцинира. Молиме Те, Боже, пази го и промисли да си намери другарка. Молиме Те за
Семейството на брат Мариус, дом чуда и църквата в Горна Оряховица, милост за Елена и тримата и синове болни от шизофрения, милост за Светлин, дом и чудата, милост за Бойка, дъщеря, зето и внуци, милост за Парижка от Видин, за защита след изцелението от рак. Молимите за Мария от Мексико, дух на духовно и физическо изцеление. Молимите за Стефка и децата ѝ. Молимите за Кристина, за освобождение от демона и за изцелението на сестра Розалия. Молимите за Стефка, биполярно разстройство, за Ана, Паркинсон, за Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Молимите за Владимир, съвършено освобождение, Господи, дай пълен мир в душата му. Молимите за сестра Мариола, която е болна от COVID в много тежко състояние. Изцели я от този демон на COVID. Благослови Димитър и Иван, синовете й. Молимите за Василена, за защита, за Валерия, за изцеление и освобождение. За Иванка и Ради, Господи, не му отговорих на Ради. Майка му е в много тежко състояние в Гърция, смили се над нея и помилва я, Господи, дай сили, ако има сили или да изповяда, ако е вършила магиосничество, да се отрече, за да няма пречка на, за изцелението и той е демон, който я кара да кълне, да млъкне в името на Исус и тя да бъде освободена. Благослови го и Ради, и неговото не е лесно да гледа майка си как се мъчи. Молимите за Цветан Лилиана и Цветана, за съвършено изцеление. Молимите за Василка, за Нина, за Иван, за Кирил, за благословение, за Мария Штурм, децата и внуците, за Хавина, баща и майка и баба и дядо, за сестра Васка и сродници, за Имела, за Сарка, и цери ги, благослови ги, укрепи ги. Милост за сестра Гинка, развържи, освободи я, Господи, и цери краката й. Ето тя изповяда, че е вярвала в тая ерес за братята и сестрите на Исус. Сега се отрича от тая ерес и освободи. Молим ти за Божидар и неговата приятелка. Молим ти за Кичка от Хасково, за Павел и Теодора, Господи. Освободи го и Павел да не вярва на тия хитри, лукави духове, които го мамят, но да вярва на Словото Божие. Молиме ти за сестра Русица, за Йонка и за Ангел. Благодариме ти, че си е намерил квартира и работа. Молиме ти за сестра Верка, висококръвно, за Симеон, Първолета и Димитър. Мило за сестра Здравка. И цери слуха и зрението и кръста, и цери и кръста на Яна, дъщеряй. Милост за Евгений, Павлина и Росен. Милост за брат Минко и Цветана и думът им. Милост. Я ги почетахме. Милост за сестра Цветелина и Валентина, Господи, страшни болки има Валентина в колената. Помилвай я, смили се над нея. Милост за Йордан, краката му и говора му, благослови. Дъщерите му и съпругата му, милост за Илия, Вяра, Ала и Стефан. Милост за Фикия, Стефан, деца и внуци. Милост за Тодор Мачканов и семейството му, за брат Петър и Милка и децата им. За Цонка, Иво, Иванка, Петър, сестра Красимира за изцеление, брат Петър и майка му Магдалена, за Иванка от Етрополе за изцелението на Ели и Тодор, за благословение децата и внуците на брат, починалия брат Димитър Количев. Опази ги, Господи, от настинки, от заболявания. Молиме ти за Цветан, за работа и за спасението на Лиляна. Молиме ти за Вълко, Снежина, Йоанита и Петко,
в Англия за брат Панчо и семейството на брат Колео, сестра Пети и петте им деца. Молим те за Георги, Светозар, Надежден, Херар, Кристиан, Мартин, Деян, Росен, Ясен, Евгений, Яков, Господи, за благословение с подходящи съпруги. Молиме ти за Снежана и дъщерите и за освобождение на Анелия от дух на страх. Молиме ти за сестра Добринка, която е на химиотерапия. Господи и цария. Благодарим ти за сестра Калинка, злокачествена анемия, сега е добре. Молиме ти за Димитър Ярчев и цария очите му. И молиме ти, Господи, за вероучение в България. Чуй молитвата на брат Димитър, Господи. Вярваме, че ако нашите управници са опомнати свестът и въведат вероучение, нещата в България се променят. Молиме ти за Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитра. Съжалявам, трябва да седна малко. Продължавам. Молиме те, Господи, за Цветелина, за работа и за домяване, за Васко, за спасение и служение, за Цоню, за вразумяване и царение, за Ели, за работа и за домяване, за Лили, освобождение и царение и за домяване, за Имела, изцеление от тромбоплебит, Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Неделин, семейство, деца, зетове. Молиме ти за Румен, Ваня, Петър, Елмира и Ростислав, за Иван, за вразумяване. Молиме ти за Райна, Сашка и българите в Канада, за Яни и дома и чедата му в Канада. Молиме ти за Данаил и семейството на сестра Къна. Молиме ти за Илия, Мариана и дъщеря им в Правет. Милост за сестра Богина, дом и чедата й. Милост за Иван и Пепа и децата й. Милост за Томи, Теодор, Самуил и Вяра и Розалия. Молиме те за Димитър, Султана и децата и внуците й. Милост за свещеник Стефан и родствениците й. Милост за брат Иван от Чурек. Милост за Снежана. Милост за Галя, дъщери, зетове и внуци. Милост за Маргарита и децата и дъщерите й. Милост за брат Георги и за сестра Христина за здраве и царение. Милост за брат Христо и чедата му. Милост за сестра Виолета и дъщеря и здраве, спасение и благословение. Милост за Александър и семейството му от град Харков. Милост за Димитър от Добрич, депресиран. Милост за Любослав, спасение и изцеление. Милост за сестра Снежана, много силни болки в колената, изцерия Господи. Милост за брат Йордан и българите в Швеция. Господи, помилвай го, той иска да си намери другарка, да се ожени. За българка, срещни го с подходяща другарка. Моля ти за Валя и брат Веселин и българите в САЩ. Молиме ти за брат Никола и семейството и българите им в Сингапур. Молиме ти и за Иван и Цеца и българите в Германия. За Гинка и Димитър за освобождение от цигарите. Молиме ти за Валентина за изцерение на колената й. Молиме ти за Жидар и Спас, за спасение и царение. Молиме ти за сестра Руса, за децата и внуците й. Милост за Антонио, Елия и малкия Теодор. Молиме ти за сестра Весела Михайлова и цария, Господи, от разсейките на това коварно заболяване. Молиме те за Яна и психично разстройство.
Молим те за и брат Илия, за Мирьяна и дъщеря Ана. В правец помилвай ги, благослови ги и цари ги. Господи, смири се за Николай, Теменушка, Емилия и Кристин. Молим те за Кристина, Марио, Светла, Мария, Порил. Молим те за Борислав, Борислав, Мариела, Мария, Александра, за Йоана и Мария, за Антон, болен от въбреци и цари въбреците му, Господи. Молим те за Елия, болки в коляното. Молим те за Светла, за дома и за работа. Молим те за сестра Мария. Операция на дебелото черво. Благодарим ти и царена е. Защити я, Господи, да няма никакви последствия. Молим ти за Роберт и цари въбреците му. Молим ти за Христина. Има тумор в мозъка и цари я, Господи. Молим ти Златомир и цари го. Молим ти за Снежана, гангрена на крака и изцери тази наша сестра. Молим ти за Валери, Юра и тримата им синове и снахата им в Германия. Молим ти за Радка, Георги и Нетка. Молим ти за Надежда от Костин Брод. Господи! Преди 6 месеца е била болна от COVID. Сега е с двустранна плевмония. Болесни душе, напусни сестра Надежда от Костин Брод. Отивай там, където Господ ти определи от място. Молим ти за сестра Пенка, болна от диабет. Молим ти за сестра Полина и цари колената й. Молим ти за Милен от COVID в кома е. Господи, не знаем какво е състоянието му. Помилвай го и спаси го и помилвай също и Мариана, която е от COVID. Молим ти за Елена от Димитровград. Нейната 2-годишна внучка се е разболяла от COVID в... Как се казваш там? Детската градина. И като се е върнала и заразила и майка си. Господи, цари това дете на 2 години и майка му. Милост за брат Васил в Германия. Има болки в коремната област и диафрагмата и постоянно безсъние. Синът му, 11 годишен, е изцерен от сърдечно заболяване. Молим те отново за сестра Мариола, която е от COVID. И отново те молим за Мариан от Русе с чупени ребра и крак и е в болницата след катастрофа. Смили се на тия наши брати и сестри. Молим те, чуй всички тия молитви, които се предложиха тук пред нас. Бъди милостив, Господи, над брат Сашо и съпругата му и цари, нормализирай кръвното, нормализирай захарта. На съпругата му предстои операция. Господи, бъди с нея на операционната маса. Ти държ ръцете на лекарите и им дай съвършено знание и памет да направят операцията сполучливо. Отново те молиме за Кристина и сестра Розалия. Отново те молиме за Петка и внучката й, която е съчупена кост. За Васко, майка му, за здраве и царение на баща му. За Христина, Круша и Петър Чакъров, за здравко и царение, напълно и царение. И отново те молиме, Господи, за вероучение в България. Чуй ни, Господи, вразуми ги ти управници. Смъмри ти антихристи, които са в Министерството на просветата на България, ти антихристи, които пречат за благословението на българските дечица. Господи, помилвай ни. Бъди с нас сега. Мини от глава на глава. Мини от сърце на сърце. И изцерявай. И премахвай всяка болест. И всяка немощ. Молиме ти, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос.
Ти си животворящ дух. И сме те опитали. И те молиме. И изцерявай и премахвай главоболия. И изцерявай очи. И изцерявай уши. И изцерявай гърла. И изцерявай трахеи. И изцерявай бели дробове. И изцерявай черни дробове. И изцерявай жлъчки. И изцерявай кости. И изцерявай колена. И изцерявай стави. И изцерявай жили. И изцерявай мускули. И изцерявай кожни заболявания. И изцерявай генитали. И изцерявай простати. И изцерявай кожни заболявания. И изцерявай психични заболявания. Господи, помилвай Твоя народ. Моля Те, Господи, изцерявай и отвари отроби на уния сестри. 5-6, които искат да имат деца. Отвори отробите им, защото ако Ти отвориш, никой не може да затвори. И ние Те молиме, които са съгрешили. Те, или дедите им, или бабите им, прости им. Освободи го от проклетиите. И надари ги сада. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за всеки един от нас, за домовете ни, за родствениците ни. Пази ги от коронавирус. Пази ги от настинки, от заболяване, от катастрофи, от падания, от препъвания, от подхлъзвания. Пази ги от греха. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Алилуя, слава да бъде на името Ти, Господи, слава Тебе. Благодарим Ти, Исусе, Сине Давидов. Тази вечер си спомняме за Твоите страдания. Ти за това пострада. Остави се един Твой ученик да Те предаде, да Те бият. Да надена търнен венец на Божественото Ти чело и тяло, глава. И да Ти се подиграват, радвай се, цар юдейски, биеха Те с тръстика, подиграваха Те, заковаха Те на кръста, пробиха ръцете Ти, нозете Ти и ребрата Ти, и всичко това Ти изтърпя заради мен, Господи. Ти изтърпя за моите брати и сестри, Ти изтърпя за нас, Господи. Благодарим Ти, Исусе, Сине Давидов, слава Тебе! Благодарим Ти, Господи! Сега пристъпваме към Твоето тяло и към Твоята кръв, да не ни унищожиш, защото всички сме недостойни. Апостол Павел казва, ако некой пристъпва недостойно, кой може да каже, че е достоен? Ето Ти казваш, в Сардия има няколко души, които са достойни. И те ще ходят в бели дрехи. Но Ти дойде за нас, недостойните. Но помогни ни сега да осъзнаеме към какво пристъпваме. Къде отиваме? Моля Те, Господи, помилвай ни. Смили се над нас. И цери ни. И помилвай ни. И сега всички ние заедно искаме да се отречем и да сключим мир с небето. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божият Син, че Ти си Божият Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших с думи, мисли и дела. Откакто се помня до този миг. Откакто се помня до този миг. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Господи, аз от сърце прощавам на всички човеци. Господи, аз от сърце прощавам на всички човеци, които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. Аз обичам и почитам моите родители. И моите роднини. И моите роднини. До десета рода.
до 10-та вода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. И от пороците им. И от пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на Голгота на кръста. Защото ти като увисна на Голгота на кръста. Взема моите проклетии върху себе си. Взема моите проклетии върху себе си. Ако срещу мен си изговорени клетви. Ако срещу мен си изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Одумвания. Одумвания. Или не съм изпълнил забравени оброци. Или не съм изпълнил забравени оброци. Моля те всичко да унищожиш. Моля те всичко да унищожиш. И да ме освободиш. И да ме освободиш. Защото е писано. Защото е писано. Ако синът ви освободи. Ако синът ви освободи. Ще бъдете наистина свободни. Ще бъдете наистина свободни. Като дойде Син Божий. Като дойде Син Божий. Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И съсипи делата на дявола в моя род. И съсипи делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от всичките им лъжи. Отричам се от всичките им лъжи. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. И да гледам славата ти. И да гледам славата ти. Която ти бе дадена. Която ти бе дадена. Преди свет да съществува. Преди свет да съществува. Алилуя! Алилуя! И за това те приех. И за това те приех. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен освободител. И за мой личен освободител. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякаква демонична привързаност. От всякаква демонична привързаност. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Изцери душата ми и тялото ми. Изцери душата ми и тялото ми. От всякаква болест. От всякаква болест. И от всякаква немощ. И от всякаква немощ. И сега като вярвам, и сега като вярвам, че се съединявам с Божия дух, и тялото на Господ Исус Христос, църквата, заповядвам ви, всички болестни, зли и нечисти духове, всички болести, зли и нечисти духове. Напуснете тялото ми. Напуснете тялото ми. Напуснете душата ми. Напуснете душата ми.
Напуснете дома ми. Напуснете дома ми. Напуснете духа ми. Напуснете духа ми. Напуснете църквата ни. Напуснете църквата ни. В името на Господ Исус Христос. В името на Господ Исус Христос. Амин. Амин. Дрехте, ако обичка, дай. Господи, издигаме тези дрехи пред Теб. Аз съм свидетел, Господи. Когато се молехме на дрехи, които беха помазани и беше и царен, след една такава молитва върху дреха, брат Йордан, от рак на белия дроб, Иван, от голям пробив от към гърба в сърцето му, за което лекарите Пирогов казаха, едва ли ще устои до сутринта, но сутринта той беше здрав. Моята племеничка Румяна имаше рак и отказа да се оперира, отказа химиотерапия, отказа лъчетерапия. И ето аз съм свидетел, че се молихме на ней на дреха и пастир, покойният пастир Иван Зарев помаза дрехата, сложи я на тялото си и рака изчезна. И Румяна беше здрава 36 години. А когато се завърна отново в България, Господи, Ти знаеш истината. Тя си премина, но аз вярвам, че тя е при Теб. Амин. Сега Те моля за тия дрехи. Освети ги, Господи. Амин. Освети човеците, върху които ще бъдат поставени. Амин. И Ти, святи душе, присъствай, когато дрехите бъдат поставени върху телата им. Амин. И да мине Твоята сила. Амин. От Тебето на главите им до пръстите на краката им. Амин. И да изгори всяко болесно присъствие и съдържание. Амин. Амин. Така, може да седнете, ако има видение да се и после ще продължим. Грехите ли? Тебе, нека там да е масло. Нека там да не го запрещаме. Казвай, брат. Така. Мариан, 18 години на Львов. Значи, виждам първо една куния голяма. Куния. Да? Пъхнете една туба и от една друга туба се изсипва течност. От туба в туба през кунията се изсипва течност. От туба в куния се изсипва в друга туба. Се изсипва в друга куния. Не мога да разбера каква е тази туба, каква е тази течност, само от тубите идват за бензин, големи 20 литрови. Той редовно ни слуша, ако е правил някакви далавери с горива, трябва да го изповяда. Трябва да го изповяда, защото ние знаме каква война се води, как много шофьори са вързани, защото крадат нафта, крадат бензин и после се чудят защо катастрофират, защо се разболяват, защо страдат. Не може да се краде. Кражбата е беззаконие. Беззаконие. И Господ казва, че ще очисти земята от всички уния, които вършат беззаконие. Тайно това. За щитовидните жлези. Да. Щитовидните жлези. Има 3-4 системи. Да. Елия, Русинганова и така. Да. На времето в аптеките имаше едни, викаха ми, аптекарска везна.
с такива блюдца, фино направено. Такова нещо виждам, брате. Господ ви тегли на везните си. Спрете с греха и ще видите, че ще бъдете изцелени. Ако живеете в грех, колко и да се молиме, колко и да викаме, няма да казвам имена, но знам за някои от тия сестри. Сега ние се молим и за една сестра Олена. Представи? Да. От Долно Езерово, която е болна от рак, която е украинка, която беше по-добре, която отиде да се лекува в Турция, сега се е влошила. След като се молихме в събота, сега е малко по-добре, но аз имах видение за нея. И това ме подсети за нещо. Преди около 40-50 години, когато беше модерно или жупа, аз имах едно откровение, Господ ми каза да отида на Бачо Киро и да кажа: всички жени, които влизат в църквата с мини жоп и разголват бедрата си, до една ще бъдат наказани без изключение. И аз поисках думата и го казах. И пастирови, брат Патре, абе ли трябваше да казваш бедра, бе? Трябваше да кажеш крака. Но, брате, Господ каза бедра, бе. Крака, да бъде по. И сега виждам тази жена с мини жоп. И тия, които сте носили мини жоп и сте влизали в църквата с разголени бедра, всички до една ще бъдете наказани. Какво трябва да направим? Съжалявам, Господи. Съжалявам. Прости ми и Той ще прости. И Той ще прости. Но изговореното не го подценявайте. Не го подценявайте. Господ не се шегува. Защо влизат с разголени бедра и кръстосват крака в църквата? И да съблазняват мъжете. Затова, затова го правят. Ама сега е модерно. Пред Бога не има модерно. Не има модерно. Обличайте се както трябва. Защото ето тази жена ми се казва, че Бог не я изцеля, защото тя някога е влизала в църквата разголена с мини жоп и затова е болна от рак. Затова е болна от рак. Добре, давай на там. Мартин Димитров. Кой? Мартин Димитров. Да. Чувам мисъл. Ще му покажа милост. Димитър Куличев. Близките му. Царство на весно на брата ми. Синовете и дъщеря. Значи една клешка кибрит е запалена, брат Петре, и гори. Клешка кибрит обикновено. И да. Гори. Към края вече. Не знам какво означава. Тано да горят във вярата, да, да не се обесърчават. Вероучение. Чувам глас и счита бавно. Могат ли скрити и открити антихристи да го въведат? Могат просто. Ако Господ ги притисне, ако им тресне Господ, ще го въведат, а ще се чудат къде да бързат да говорят. Сестра Надежда, май беше Костинброк, Надежда ли беше? Да, Костинброк. Виждам една гъба такава. Е такова нещо, ама не мога да разбера каква е, печурка ли това е. Гъба виждам. Да няма отровни неща в живота й. Сестра Надежда, тя ни слуша. От Костин Брод. За Германия се моли за някакъв мъж. А от кого беше болен? Не знам. Сам запомни Германия и виждам някаква стая така подредена. Една на преден план, една маса като тази, брат Петре, само че е квадратна и на масата няма нищо. А зад масата малко има един голям такъв часовник с махало, но не можах да видя какво показва. Маса, няма нищо на нея. Празна маса. Не знам кой е от Германия болен там, но... Ти каза има това, аз не знам, само за... Те, каза има, запомни за Германия. Празната маса
означава, че този наш брат е отишъл в Германия, може би печели пари, може би има голямо семейство, не знам дали за него става, но не отделя нищо за другите. Запомнете, не съм аз съдята, но аз знам, че има хора, които имат големи семейства и те не може да остават децата им да гладуват тук в България и ще пращат естествено, но трябва да отделяме, да отдаваме и ние, и на другите, защото това е угодно на Бога. На Бога не е важно да дадеме много големи средства. Той казва, нали? Лептата на домицата даде повече от всички, защото имаше малко, но маличко отделя. Така че тия брати в Германа, които са отишли да печелят пари, добре да дават понещичко и за църквата. Не казвам за нашата църква или за някоя друга, или католическа, или православна, но тия пари, които ще дадат за църквата, там, в Германия, или тук, те са им спестени на небето. Това може да бъдат сигурни. А те са и добра основа, тия пари, които се дават за ремонтиране на църкви, за парното в църквата, за други неща, да знаят, че не са загубени. Добре, давай ли там. Сестра Петка, за внучето и внучето им, виждам от тия големите бели тикви, една тиква виждам. Какво може да знам? Значи, не знам, може би трябва да яде тиква. Тиквата не трябва да се подценява, тя е добро лекарство. И когато почнава да се моли за нас, Господи, изцелявай това, изцелявай това, напекъсто и духа върху мен е вълни от благодат. Да, имаше помазание и присъствие, което приема в такива моменти, казвайте, и моят крак, и моето рамо, и моята трахея, и моята глава, казвайте, когато се казва, изцелявай глави, и моята глава, Господи, той ще изцелява и глави. За жените, които искат да имат дечица, за утробите им Господа ги отвори, такава мисъл ми се внушава. Твърдо да решат, че ще възпитават децата си в Христовото учение. Трябва да го решат това в сърцата си. Защо искат деца да имат? Дали ще ги възпитат или ще искат да ги направят прославени артисти, спортисти и не знам какви, за да могат да се хвалят с тях. Панчо, ако има нещо бързо. Вчера се заговорих с клисарката в нашата църква по местната православна и се оказа, че е оперирана от рак. И сега работи като клисарка, благодаря на Бога, че е запазил. За Мариан, който е ударен при катастрофа с счупени ребра и крак, ами трябва да се изповяда по мирния договор. Явно има нещо, което го... Майка му ни слуша, да му занесе мирен договор да се изповяда. За да стане бързо. Разбира се, тя, жената гледа да се спаси сина й. За дъщерята Анелия на Снежана, виждам едно малко еленче, ама сякаш рогата са му пораснали преждевременно повече. Така по-големи рога има от нормалното. За Димчо и Гергана. Значи виждам ги на една зелена морава, стоят до един малък бял самолет, няколко местен, такъв като честните или другите. Да не би да се наложи да заминат за чужбина. Не знам. Гергана знае отлично английски език, Димчо ще може тя да го превежда. Може при това да иска го.
брат Христо, значи виждам един мъж стои прав в една каруца и с един кон и каруцата върви напред. Коня прегнат ли е в каруцата? Да, да. Просто язди и кара каруцата мъжа, но е прав в каруцата. Един кон. Да. Един кон и просто каруцата върви напред. Това ли? Но не би нещо гироти да има, но нямам представа. За Полина, ако може да се движи повече, нали има проблеми с колената? Да се раздвижва. За Сашо и жена му виждам една картина, на която е нарисувана бяла къща с триъгълен покрив с керамид. Не знам какво ще рече. Доб, доб. Може би. Сестрите, които искат да имат деца, да имат повече вяра. И за дрехите виждам един голям разноцветен букет цветя. Господ ще даде победа. Амин. И искам нещо да свидетелство. Когато брат Петър миналата неделя ми се обади да се моля за него и за Пантелей, че ги болят краката и аз се моля. И поне виждам там едно видение, казах му го. И понеделник, като отивах на църква и започна да ме боли левия крак. И първо слабо ме болеше, после силно. Обаче аз с вяра казах. Изцери всички хора, които имат проблеми с краката. И болеше ме кръка по време на богослужението. И след като си тръгнах, постепенно не разбрах какво стана, изчезна болка, изчезна всичко. Имах и една друга болка и тя изчезна. Така че молете се за другите. Но понякога ще получите болка, за мен, да разберете какво чувствате. За мен означава, че това, тези болки в краката са нападения. Абсолютно. Да, това, когато той се моли за мен, това дявол отива и го напада него. Но това, което ти се каза за мене, препоръчвам го и за другите, повтарям го за тези, които закъсняха, да знаят. Али, аз съм мой съд. Пачо, как му дай стола за... Какво? Стола, стола. Стола ще ти бъдам, бъдам. Ето е това пианото, бе. Ето ти го столчето. Така, тия неща ги извадих, за да може винаги, когато правим Господа вечеря, отслужваме, да сме наясно, защото има съпротива срещу това, което ние правиме. Чета само ония стихове, които Господ говори по въпроса за Господната трапеза. Исус им каза, истина, истина ми казва, който вярва в мене има живот вече. Аз съм хлябът на живота. Хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него не ще умре. Аз съм живият хляб, слязал от небето. Който яде от този хляб ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Истина, истина ви казвам. Ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот.
който яде моята плът и пие моята кръв, и има живот вечен, и аз ще го възкреса в последния ден, защото плътта ми е истинска храна и кръвта ми е истинско питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, препадва в мене и аз в него, както мене е пратил живият Отец и аз живея чрез Отца, тъй който мене яде, ще живее чрез мене. Чашата на благословението, която благославяме, не е ли общение с кръвта Христова? Хлябът, който ломим, не е ли общение с тялото Христово? Защото един хляб, едно тяло сме, ние многото, понеже всички сме причастници на един хляб. Запомнете тая дума, причастници, защото ще чуете по амоните. Това не е причастие. Причастие. Ние ставаме съпричастници на Христовото тяло, когато ядем от това хляб и пиеме от тая чаша. И като взе хляб и благодари, преломи и им даде, казвайки, това е моето тяло, което за вас се дава. Това правете за мой спомен. Взе също и чашата след вечера, като рече, тая чаша е новия завет с моята кръв, която за вас се пролива. Лука 22:19-20. Това са думи на Господ Исус Христос. Това е какво е това? Това е моето тяло, което за вас се дава. Това е моето тяло. Аз приех от Господа това, що ви предадох, а именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, преломи и каза, вземете яще, това е моето тяло, за вас преломявано. Това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечерата и каза, тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колчем пиете за мой спомен. Защото колчем ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова, който яде тоя хляб или пие чашата Господна недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господня. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата, защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихте изпитвали сами, ако бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени, а бидейки така съдени, от Господа се наказваме, за да не бъдем съдени заедно с света. Изследвайте сами себе си, дали сте във вярата, сами себе си изпитвайте. Или не се съзнавате, че Исус Христос е в вас. Не съзнавате само, ако сте недостойни. Ако на който се е отрекал от Мойсеевия закон, пред двама или трима свидетели, безмилостно се наказва със смърт, колко по-тежко наказание мислите ще заслужи пък оня, който е подцъпкал Сина Божия и чел за нечиста кръвта на завета, чрез която е осветен и е похулил духа на благодата. Затова прекланям колене пред Отца на Господа нашего Исуса Христа, от когото се именува всеки род на небето и земята, да ви даде по богатството си крепко да се утвърдите чрез духа му
във вътрешния човек и чрез вярата да се всели Христос в сърцата ви. Та, вкоренени и утвърдени в любов, да можете проумя с всички свети, що е ширина и дължина, дълбочина и височина, и да узнаете Христовата любов, която превъзхожда всяко знание, за да се изпълните във всичката пълнота Божия. Амин. Амин. Брат Христо, идвайте. Помоли се. А, малко напред. Ако може. Бъде. Да кажем заедно символ веро и отче наш. Брат Христо, да се помоли. Благодарим Те, Господи Исуса Христе, Сине Божи, че Ти си Цар на царете и Господ на господарите без всяка власт на небето и земята. Алилуя! Благодарим Те, Господи, че Ти си Алфа и Омега, началото и краят, първият и последният, живееш до вечни век, кой имаш ключовете на смъртта и ада. Благодарим Те, Господи Исуса Христе, Сине Божи, че Ти си пътят, истината и живота, и който е вяра в Тебе, ако и да умре, ще оживее, и никой, който е жив и вяра в Тебе, няма да умре до века. Благодарим Те, Господи Исуса Христе, Сине Божи, че Ти на кръста си понесе всички наши болести и немощи. Благодарим Те, Господи, че Ти си единствената врата на спасението, който влиза през Тебе, ще влиза и ще излиза и паша ще намира. Благодарим Те, Господи, че Ти понесе греховете ни на дървото, така че като сме умрали за греховете, да живеем за правдата, с чиято рана ние се изцелихме. В името на Отца, Сине и Святия Дух. Амин. Амин. Господи, стоиме пред Тебе тук и Те молим, спаси нас, Господи, и домовете ни. Амин. Молиме Те, Боже, Ти си казал, повярвай, Господ Исус Христос, ще се спасиш Ти и домът Ти. Амин. Помогни ни, Боже, да Ти бъдем, станем и останем верни и послушни през всичките ни дни на тази грешна земя. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Амин. Който може да коленичи, който може, и всички заедно да се помолим с Отче наш и символа на вярата. Искам да ви предупреда, ония, които имат демонични нападения, сутрин символа на вярата, вечер преди лягане символа на вярата, нещата се променят вчера, онзи ден. И се обадих, откакто започнах, нещата се променят. Господи Исусе, искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син, Отче святи и праведни, искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син, Господ Исус Христос, Ти е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, но Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради наш човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго
и Дева Мария, и Сана човек, и да е разна за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и комуто се покланяме, и го славиме, на равно Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, вена свята, Селенска и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете и чакам възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Господи, издигаме този хляб пред Теб, да го осветиш. Амин. Алелуя. Ние вярваме, че Ти го освещаваш. Ние вярваме, не Те виждаме, но Те усещаме, когато Ти докосваш. Ние вярваме, че Ти си тук. Амин. Ти ще бъдеш в този хляб, Ти ще бъдеш и в това вино. И не го знаеме как става, но вярваме, че заедно с този хляб ще ядем Твоето тяло. Амин. Заедно с това вино ще пием и Твоята кръв. Затова Те молим, освети този хляб. Преосъществи този хляб. Който вкуси от този хляб, с пълно съзнание да приема, че яде от Твоето тяло. Алелуя. И че Той става съпричастник на целия този хляб и всички ние по-отделно сме части на Твоето тяло, църквата. Амин. И който пие от тая чаша да приема с вяра, че Ти си я преосъществил в Твоя кръв. Амин. И заедно с тая чаша и това вино ние пием от Твоята кръв. Амин. Господи, изповядваме и вярваме, че който яде от Твоето тяло, няма да вкуси смърт до века, но Ти ще ни възкресиш в съдния ден. Амин. Амин. Благодариме Ти, че даде себе си за нас. Амин. Благодариме Ти, че Ти даде Твоето тяло за нас, защото Твоето тяло е истинска храна. И Твоята кръв е истинско питие. И в тях има живот, Амин. Сила, здраве и целени. Слава да бъде името Ти. Освети людите, които ще вкусат от Твоя хляб. И освети людите, които ще вкусат от Твоето тяло. Освети людите, които ще вкусат от това вино. Освети людите, които ще вкусат от Твоята кръв. Слава да бъде името Ти. Поклон на святото Ти име, Свята Троице. Един Бог в три лица. Слава, чест и поклон на името Ти, сега и във веки веков. Амин. Ама е вземала вода? Да. Редното е всички, които са дошли и искат да участват в Господната вечеря, трябва да имат поне водно кръщение. Независимо. Дали в православната, дали в католическата, дали в евангелска църква. Едно е кръщението, една е вярата, един е Бог, един е Господ Исус Христос. И затова има на два вселенски събора е изговорено анатем на хора, които повтарят водното кръщение и за съжаление го прави и православната църква и протестантите го правят. А то е едно кръщение. Не може две-три кръщения. И второто пък проклятие за ония, които забраняват да се кръщават деца. Изговорено и записано е в Вселенски събор. А анатеме на оно, което проповядва да не се кръщават деца. Това го казвам, защото народа не го знае. Може да не си кръщават децата. Но ако проповядваш да не се кръщават деца, попадаш под проклятие, под ударите на този Вселенски събор. Той е изговорен.
Също толкова той е борило, вие си дик на православната църква, през страстната седмица ги четат тия неща, тия проклятия. Те се повтарят. Така че не се хващайте на тая лъжа, че децата не трябва да се кръщават. Вие може да не ги кръщавате, може да сте атеисти, комунисти, но не го проповядате, защото автоматически попадате под ударите и после ще се чудите откъде са ви дошли шамани. Така че, който е кръстен православно, католическа или евангелска църква, има право да участва в Господната трапеза. Защото, нали, извинявайте, че малко се отклонявам, но трябва да ги обясняваме тия работа. Защото Божия църква не дават причастие на човек, който не говори езици. Това го няма в никоя Библия. Ако те си написали такава Библия, да си го продължава. Баптистката църква не дават причастие на човек, който говори езици. Разбирате ли какво става? Две сестри дойдоха на Буди на Ливада и казаха, нали, бяхме в Божия църква, молихме се, говори на език. Не мога, няма такава дарба. Няма господа. Почнахме, вика, да се молиме в един дом. Викахме, кръсти, прости, уизми ни с кръвта, очисти ни Господи, очисти ни, освети ни, моля ти си, искаме и ние да говорим. И проговорихме на език. Обаче не ходим вече, обидихме се на Божия църква и почнахме да ходим в баптистката църква. Дойде време за Господна трапеза и дякона казва, говориш ли език? Да, за вас не може. Те езици не са Бог. Не се смейте, това е сериозна работа. Разбирате, да, и то е много сериозна работа. Кой има това право? Аз да реша некого да не участва с Господната трапеза. А знаете ли кой иска да не участва? Ами Сатана, бе, братя. Сатана не иска да участваш. И каза, аз съм много грешна. А ти мисли, че аз не съм грешен. Тук има някой да е. Не е грешен. Знаете ли, какво казваше брат Количев, когато отлужваш? Който е недостоен, чете. Епа, ние всички сме недостойни. Но сега ще се молим. Господ ще ни прости греховете и ставаме достойни чрез Неговата кръв. Но ние прочетахме сега в Сърди, има някои, които са достойни. Защо са достойни? Само... защото са много правени. А защото са повярвали? Е на това, което ние говорим и което го... от тук ставаме достойни. Ние ставаме достойни чрез Господ Исус Христос. Затова, сестро, не се притеснявай. Но, ако ти кажат, ти си участвала в Господна трапеза там в Конгрешанската църква, ние повече тук няма да ти даваме, не се притеснявай. Господ ще намери начин и ще те заведе там, където ще можеш да участваш. Димчо каза, че много съжалява, той е на работа, няма да може да участва в Господната трапеза, той е месец. Ами утре в София има поне 20 евангелски и 50 православни църкви, отивайте и участвайте. Отивайте, не се притеснявайте. Ако ви кажат не може, не се противете. Добре, щом казваш, не може. Но така имате това право, щом като имате водно кръщение. И естествено е това, което на мен е казано и го казвам. Поне преди да ядете тялото ми, и преди да пиете кръвта ми, измийте телата си с чиста вода. Да. Това съм чул, това ви казвам. И когато го казах на Буди на Ливада, там едни сестри казах, е, ама не може да си измиеме, защото ние сега идваме от работа, как си миеме телата? Сутринта ще се измиете. Сутринта ще се измиете. Защо иска Господ? Ама защото Той иска да усетим къде отиваме, пред кого заставаме, чия кръв пиеме, чия тяло ядеме. Чия тяло ядеме. Поне това казва Господ, да измиват телата си с чиста вода. Който може да пости, добре е да пости. Който не може и е болен, не трябва да пости. Не трябва да бъдем инквизитори, човека болен,
язва има, трябва да не пие, да не пие вода. Но това е Словото Божие. То казва, а след вечерята Исус взе хляб, разчупи и рече, това е моето тяло. След вечерята, апостолите беха вечерята, беха яли Пасхата. Беха яли Пасхата. Така че след вечерята, но православната църква си има едни обичаи, едни наредби, добре е да бъдеш в постоя ден, добре е да постиш 2 или 3 дни, добре е, добре е да постиш 7 дни, добре е да постиш всичките дни. По който не може, сега, доколкото разбрах, православната църква разрешава причастие, ако си постил петък, сряда и петък. Сряда и петък. Четвъртък не си постил, вторник не си постил, сряда не си постил, отиваш и взима. Разрешава на хората, които са по-немощни, по-слаби и така. Ако някой от вас сутринта е пил чай, пил вода, пил кафе, да не се притеснява. Ял една бомбона, аз изядах едно лукче сутринта, така че не се притеснявайте за това, че си пил вода или кафе и сега не смееш да взимаш. Защото има и такива свещеници и аз като тази занав, хората като отива и питам сутринта, пих вода, защото взимах лекарство. Не, не може да взимам. Отивам при друг свещеник сутринта, пих вода, взимах лекарство, мога ли? Взима и не се притеснявах. Разбирате ли? Един ти казва не взима, он е казва взима. А то, който ти казва не взима и не пипай. Не действа да не ставаш за съблазн. Другия, който ти казва ти да, има тая свобода, взимай. Но какво казва писанието? Изпитвай себе си, дали си във вяра. Изпитвайте сами себе си. Вярвате ли това, което го прави? Вярвате ли, че Исус присъства на това събрание със своя дух? Ама ние не го виждаме. Ми не го виждаме. Обаче го усещаме. Усещаме го и вярваме, че Той е тук. И така, през нощта, когато Господ Исус Христос бе предаден, Той взе хляб, разчупи и каза, това е моето тяло, което за вас се разчупва. Това правете за мой спомен. Господи, аз си спомням за Твоите страдания на кръста, за Твоите мъки и ям тази частичка от Твоето тяло и го правя за Твой спомен. Амин. И си спомням, Господи, че Ти търпя, за да живея аз. Да, и затова Те моля, Господи, всеки, който вземе от тази частица, придай му вяра, че той заедно с тази частица хляб яде от Твоето тяло. И така става съпричастник на Твоето тяло църквата. Ето взимам частица от Твоето тяло и с вяра ям. И вярвам, че ще ме възкресиш в съдния ден. Амин. Петре, мога ли да кажа нещо? В момента, когато вие се молихте на общата молитва за Господната вечера, от тук един като прожектор за заля цялата църква. Вярваме, че Божията светлина е в сърцата ни. И че сте приели това, което Исус казва. Това е моето тяло. Блажен е оня човек, който не отива в събранието на нечестивци, в пътя на грешници не стои и в дворището на развратители не седи. А в закона на Господа е волята му и върху неговия закон той размишлява денем и нощем. И ще бъде той като дърво посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чийто лист не вехне. И във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са нечестивците, не тъй, но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Затова нечестивците не ще устоят на съда,
и грешниците в събранието на праведните. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечестивците ще погине. Брат Димитър ме караше да чета 8 и 15 псалом. Да ги прочитай. Има ли други, които ще вземат за домовете чаши, в чаши или в нещо? Защо се вълнуват народите и племената замислят суетни неща? Въстават царете земни и князете се съвещават заедно против Господа и против Неговия помазаник. Да разкъсаме, казват, техните вериги и да смъкнем от себе си техните окови. Оня, който живее на небесата, ще се насмее. Господ ще ги порубае. Тогава в гнева си ще им заговори и с яростта си ще ги смети. Аз помазах моя цар на Сион, моята света планина, ще възвестя определението. Господ ми каза, син мой си ти, аз днес те родих. Искай от мене, ще ти дам народите твое наследие и всичко добра и земята за твое владение. Ти ще ги поразиш с железен жезъл и ще струшиш като гранчарски съд. И тъй, вразумете се, царе, вземете полка, съди и земни. Служете Господу с страх и радвайте се пред Него в трепет. Отдайте почет сину, за да се не разгневи и за да не погинете във вашия път, защото Неговия гняв скоро ще се разпали. Блажени сте всички, които са Нему уповават. Добре, нека се молим. А след вечерята Господ Исус Христос взе хляб, преломи и каза, това е моето тяло, което за вас се разчупа. Това правете за мой спомен. След това взема чашата и каза, това е моята кръв на новия завет, която за вас се пролива. За мнозина се пролива за прощение на греховете им. Господи, ето аз държа тази чаша и сега те моля да преосъществиш това вино и да го осветиш с Твоята кръв. Амин. Аз вярвам, Господи, че Твоята кръв ме освещава мен, освещава тялото ми, освещава душата ми, освещава духа ми, освещава и виното. Амин. Твоята кръв освещава това вино. И ние, които пиеме от тая чаша, заедно с това вино пиеме и Твоята кръв, да не ни изгориш, Господи, защото всички сме недостойни, но пристъпваме със страх, че сме достойни чрез вярата в Теб. И затова те молим, освети всеки, който ще вкуси от тази чаша, в която се намира и Твоето, и Твоята кръв. Слава да бъде името Ти. Измий ни с кръвта си, очисти ни с кръвта си, освети ни с кръвта си. И всеки, който пие от тая чаша, да бъде съпричастник на Христовото тяло и на Христовия дух. И Христовия дух да се всели във всеки, който пие от тая чаша. Господи, благодарим и Ти, че умря на Голгота на кръста. Благодарим и Ти, че проля кръвта си, като Божия агнец за греховете на мнозина, между които сме и ние събраните на това място. С страх и трепет пристъпвам и пия от тая чаша, в която е и Твоята кръв. Братя, вземете и раздайте на Божия народ. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя. Твоята слава се простира по-горе от небесата. Из устата на младенци и кърмачета Ти си стъкмил похвала, за да засрамиш Твоите врагове, за да направиш
да млъкне враг и мъстител. Кога гледам Твоите небеса, дело на Твоите пръсти, месечината и звездите, които си поставил, казвам си, що е човек да го помниш и син човеческите да го спохождаш. Понизил си го с малко нещо, против ангелите със слава и чест си го увенчал. Поставил си го владетел на делата на Твоите ръце, всичко си покорил под нозете му. Овци и волове, всички, а също и зверовете полски, птици небесни и риби морски, всичко, що преминава морските пътища. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя. Амин. Пази ме, Боже, защото на Тебе се уповавам. Казах, Господи, Ти си Господ мой. Моите блага Тебе са непотребни. Към светиите, които са на земята, и към Твоите избранници, към тях е всичкото ми желание. Нека се умножават скърбите на уния, които тичат към чужди богове. Аз няма да принеса техните кървави възлияния и с устата си няма да спомена техните имена. Господ е дял от моето наследие и моята чаша. Ти държиш моя жребий. Междите ми се паднаха по хубави места и наследието ми е приятно за мене. Ще благославям Господа, който ме е вразумил, дори и нощем ме учи моята вътрешност. Винаги виждах пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна. Няма да се поклатя. Затова се възрадва сърцето ми и се възвесели езикът ми и още и плътта ми ще почива в надежда. Защото Ти не ще оставиш душата ми в ада и не ще дадеш на Твоя светия да види тление. Ти ще ми посочиш пътя на живота, пълна радост е пред Твоето лице, блаженство е в Твоята десница на веки. Амин. В Православната църква пеят: Тяло Христово приемете и спасени бъдете. Амин. Не, просто попитах, може ли да кажа едно питание, докато вървеше молитвата, когато се молите за всички, не за Господната вечеря. Малко се смутих, защото когато се молите за дъручението, нали, в България, за децата, и изведнъж символа, който е на центъра на София, обаче не е с бронз, никакви атрибути, просто една тъмносива жена, както е, но в дясната ръка свита към хората, в центъра пълен с народ, е така свити умрук с закана. Много страшно беше. И докато се чудих и стъписана, изведнъж сред народа Исус Христос в царски свещенически дрехи стои сред народа и народа гледа към него едно така като сумрак макън вечеряване. И изведнъж този народ всички държаха свестички и те горяха. Слава Богу! И така като ограда, не обикновена ограда, като личи някаква царска ограда, нещо значи. Благодаря ти, Господи! Мишко, ако има въпроси... Сега, сам. Като ти каза слово Божие, приемете и спасени бъдете. Какво означава това видение? И той е умрук. Божията справедливост иска наказание. Но Исус Христос, като свещеник в небето, ходатайства в момента за нас. И казва: Господи, ето, сестра Юлия и Петър Велев пият от моята кръв и те вярват,
че аз съм умрял заради тях, заради техните грехове. И затова моята кръв ги освещава и ги очиства от греховете. Покажи милост към всички тия хора, които пристъпват с вяра. И Бог Отец ще пристъпи с вяра. Имайте предвид, че Бог е абсолютна справедливост. Имаме, може би, грешна представа за Бога. Бог е любов, Бог е любов. Да, така. Бог е абсолютна справедливост. Той не може, не може да не накаже греха. Ако ние не приемем, че това е тялото Христо и че това е кръста на Исус, ние ще трябва да платим за греховете. Ние ще трябва да платим за греховете, защото и това тяло и така и очиства от греховете. И Господ гледа през кръвта на Исус върху мен. И греховете ни са покрити. А това означава, че тези хора, които са приели с вяра, вече вярата гори в... Нали, тези свещички означават, че светлината на вярата гори в тях. А след Господната трапеза ще изпееме песен, но брат Христо има да каже нещо. Забравих миналата събота и си молиш, защото че нас и се моли. Ето в ъгъла виждаме една като поставка, нещо като... Като лавица. А, точно, лавица. Там е тъмнина и на фона един тъмно сив син гъл стои и чака. Тъмно сив син. Там, подиво. Значи ще повторя, аз го казвам на братете. Миналата събота, като се молим с Отче наш, там където е брат Димитър, зад, над главата му е една лавица на гъла. Там е тъмно, няма светлина и един сив сивосин гъл стои така и чака. Не знам, молете се Господа да открие. Чакай, весел, има още там, не знае. Колко парчета иска? Още едно, моля. Още едно. Да. Ма това, ма това има вино, нали? Има. Това има ли вино? Има, има. Аз имам какво? Аз имам шишенци, имаш ли? Една капка. Благодаря. От виното може да се смесите. Да вече каже едно изречение. Да каже едно изречение. Да. Папчо иска да каже едно изречение преди да пее. Да ви помоля да се молите, защото пандемията COVID-19 много силно се усилва и в Европа, и на всякъде. Ей, с внушения, бе. Стига с внушения. Пандемията се нарича мор, старото писи 7-13-13, и това е Божия гняв върху Божия народ, защото сме отступили. Едно мнение, което предлагам, споделям без аналог. Отделно вино тук да сложим. Що е това? А, това е Юли. Някой от вънка го... Юли, Юли. Юли. Само да помоля... И сега, искам да ви кажа нещо по въпроса за пандемията. Дай, какво искаш? За доктор Дора Георгиева, която е с COVID и е в кома в момента в Пирогов. Да се помолим за доктор Дора Георгиева, с COVID в Пирогов и е в кома, да се помолим за Енчо за освобождаване от сигари, тото и други такива. Да се помолим за Асенчо с високо кръвно да кръстят децата. А това те трябва да решат да кръщаването, ще се помолим, ама да не ги насилвайте. Насила кръстени деца Бог няма да ги трябва. Това трябва да стане с убеждение. От време на време, може ли нещо? Да. От време на време така сме се сещали, но може би е добре да се помолваме, като повечето са граждани на София. Господ да събори идолите в София. Да, амин. Господ да събори идолите, идолите в София. Много идоли има в града.
И в домовете на християните, за съжаление. Да. Искам само да ви кажа, че в момента дават по BTV по нова телевизия един филм и постоянно през 10 минути във филма я дават тая статуя горе и тя с едни като извадени очи, толкова грозно и страшно. Коя статуя? Се набива просто в очите. Идола, идола. Център. Богинята. Богинята. Абе, това е наистина идол. Сега, за съжаление, той е покойник, брат Данчо, един ден, една нощ фактически минавахме, на Света неделя имаше един идол, точно къде е той, той идол. Да. Помните ли? Да. Ленин. И Данчо вика, брат Петър, трябва да се помолим, Господ да го махне този идол тук от София. Викам, добре бе, Данчо, айде да се помолим. И ние се помолихме, Господи, събори идолите в София. Знаете ли какво стана на другия ден? Точно на обед пристигна там, където работе в 6 септември, един шофьор, разтреперан и казва, идвам от Витиня, преди малко загинаха Котков и Аспарух. Ние се молим и събори идолите на София. Знаете ли какво правиха за палянковците по стадионите? Да. Котков е Бог. Гунди е Бог. Обаче събориха ли Лени? Събориха. Ама издигнаха друг. Аз не искам да казвам кой е участвал в откриването на този идол. Знам, че по Стефан Собиянски го разреши и той ми е много сърдит за това, че аз казах, че заради това, че Стефан Софиянски разреши, ама аз не го казвам, Господ го казва, Стефан Софиянски ще падне от кмет на София и падна на изборите. За това, че е поставил този идол. И Бог ще му държи сметка, нека ми чуе Стефан Софиянски. Защото ви е сърдита. Общинския съвет, взе решение за това, да. Ема той е решение, ама той е съгласен. Общинския съвет, да. Да, Чапкаров. В София нема само християни. Има мюсюлмани, има юдеи. Нито юдеите искат този буклов, нито мюсюлманите, нито християните. Да. Той идол е на другарите комунисти. Да. И какво представлява? Една мъртва жена. С маска на марфет. Какво представлява кукумявката совата? Символ на смърт. Символ на смърт центъра на София. Добре, се помоля. Господи, молим те за тази жена. Докторка. Дора Георгиева. Ай, на Весела Михайлова. Молихме се за Весела Михайлова. Но къде е докторката? А, тук е си. Господи, молим те за Дора Георгиева, която е в COVID, в Пирогов и е в кома. Доктор Дора Георгиева, дух на COVID, в името на Отца Сина и Святия Дух ти заповядваме. Църквата на Господ Исус Христос ти заповядва. Напусни доктор Дора Георгиева. Напусни тялото й. Амин. Напусни душата й. Амин. Иди там, където Господ е оприел място за теб. Амин. Душе на раха, княже на болестите, в името на Исус, Господ Исус, ти заповядваме. Напусни тялото на Весела Михайлова. Амин. Напусни тялото й. Иди Амин. Там, където Бог е оприел място за теб. Амин. Молим те, Господи, Асенчо, който е с високо кръвно налягане. Нормализирай кръвното му налягане, Господи. Молим те за Асенчо, освободи го от цигарите, от тотото и от другите пороци. Молим те и за Весела Михайлова и Церия и помилва я. Слава да бъде името ти. И сега те молиме, Господи, събори той е идол в центъра на София. Амин. Не сме съгласни с този буклук.
в центъра на София ти събори паметника на Ленин. Ти можеш да събориш и тая жена на смърт, тая гръцка богиня, комбинация от гръцка богиня. Ти ми показа, че един от скулпторите плати със смъртта на сина си заради тая скулптура. Молим те, никой друг да не бъде наранен, да не бъде, да не пострада заради тоя идол в центъра на София. Мили се над град София и запази града ни. Помилвай ни, Господи, ти си нашият цар и господар. Ти си нашия кмет над град София. Опази града ни. Благослови Пандъкова. Тя изповяда пред мен, че е християнка и аз си вярвам. Моля те, Господи, да укрепиш вярата й и да я държиш здраво до кръста Христов, да не прави компромиси, да не се покланя на този идол, защото не можем и да се кланяме на Исус и на идолите. Слава да бъде името ти! Помилвай ни, Господи! Молим ти за всички уния, които са от коронавирус в момента, по болниците, по домашните легла. Отново те молим за Виолета и съпруга, който е също от коронавирус. Смъмри този демон на коронавирус и освободи ги, Господи. И сега желаеме да се разделим с хваление. И както е писано, а след вечерята изпяха хим, изпяха песен. Брат Петър, може... Алилуя!